това, не е сериозно. Добре, как ти... Лайф сме. От тебе тръгна. Е, от мен е тръгна, да, праси. Лайф сме. Чай да... Интрото. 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 Ще го прожа, просто как. Ох, а, добре. Дай да видиме сега да, да... да, да шернеме нашите канали на много високо ниво. И сега ще ти обясна как ще направим. Защото... Дай да видиме сега от... Напрег от твоя телефон, защото не знам къде съм го при вас. Ох, много смях. Да видим какво се случва. Той, този в телевизията трябва да е някой от... А, от, от, от този от Беро е от, Бере, от Бероя, А, наш. Живко Желев. Да, да. Топ. На Руси Желев баща му, най-вероятно. Е, да, да, да. да. На Руси Желев Чакай, че тук имаме реклами. Реклами, положението е реклами. Я да видим да шернеме сега и тук канале. Ето, лайв сме. Ето, сега ще такова. И с нашите невероятни умения, защото да не забравяме нашите невероятни умения в цялата, имаме един човек, който ни гледа, който съм аз. Ох. Oh, um. <към> Брат, качеството е топ. Топ е качество, но значи no, сме. Важното е този път качеството е топ. Чащи, че няма им стана топ. Значи сме. Важното е. Добре сме, добре сме. Топ е. Uh, интересното е, че ние трябва тук да си отвориме сайфа, са ето по този начин, и да видиме какво може да направим с с, так, с коментарите. Чакай да го спреме тук, да не се чуваме и да чакаме някой да <сък> на някой да се включи. Перфектно. На... Той е спонсор ли? А, случайно... Марти, Марти е много голямо животно. Значи Марти е много голямо животно физически. Аз случайно а, съм го служил в отбора ми бългачите. А, няма да спо... без спойлери. Няма да го няма. Ще ги държиш, тея. Ще ги държиш. Няма какво да стане. Трябва страница впрочем, да направим. Е... Има страница, брат. Имаме ли? Имаме страница, ма... да, той е. Но е кофти, защото трябва да страницата, трябва да е към твой към лична страница. мек пак шана работа, но ще направим с нашите невероятни способности технологични. Трагедия. Сега ще ще шернеме 155 на всеки. човек. Не, 307 човека, приятели. Ай, бол. А, защото съм ги... те, без, да, ги, пишеш, а, без да ги питам, ги такова. Яднах, така че да се опрат. Ето, виж, имаме, имаме тук. Добре. Ти служи ли го, Линка, в твоя? Да. Еми, колкото толкова. Я да видим сега какво се случва тук, дали имаме последователи. Имаме 18 човека, които са се записали и коментарите, и коментарите ги, има. ги има. Идеални сме в момента. И може да се започнем чая се съблечена ще. Е, чакай. И сега, какво ще кажем за този матч? Все пак Димотонов беше в, в студиото. Да. Да. <сък> не <го> започнаха <сък> масово хората. Е, <сък> сега, не, защо се слуш? Защо се слуш? Не е слуша, слушал, не слуша. е Не, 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 се базикаш. Ти, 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 искаш нещо да кажеш. Не, нещо, ис, искаш веднага да почнем с, <сък> с, с, такова. Искаш да кажеш, че са ни канали. Един от двамата ги са ни канили там да отидеме гости и, и ние сме избрали да го, прати, да го пратиме да него. <сък> да. Добре, точно така. Прави, пратили сме го него. <сък> Той е по-близко, На мен ми е далеч. Да. На мен ми е Да. Ай, те да не макар, че, те колегите от Макс Стоп, че ме канат. Все пак, още... Те още от при това така. Да, да. има, и, има, някакви Не, и мога да ти кажа, че направих за други, момчета, без да споменяваме и нето. На Дени. който, да, който, бише, зато, който така, след като след мое леко натискане психологически му казах, че това е хубаво. Демек се е За... допитал и до тебе, нали? Не, не, а, аз се допитах до не. <сълзвър> аз му наредих да отиде. Не, възикаме. не много. А <сълзвър> <сълзвър> не, а Дени, а трябваше реално да ни е гост днес. Да. Реално трябваше да ни е гост. Но поради и... пак... спортни ангажименти. Спортни ангажименти, Да искаш да кажеш, че играе още волейбол. Да. Да. И даже в утре ще ходим да го гледаме. Утре ще ходим го гледаме. Да, утре. утре във... в горна малина. В горна малина. Очаква... Очакваме и че... колко? 4-5 хиляди. Ми, горе да толкова. Бая 4... значи, би... за продадени билети. Макар, че видях, че този матч струва 7 лева билета на... за този матч. Не се базикам. На този утре, е А, не, на, то утре. А? на този утре поне 10, разбираш. На този днеска. Този днеска е 7 лева. Публикува... Са, аз... цена. Е, са. 7 лева, според мен. Мога да ги Да, то, те цигарите станаха 6 лева. Да. но макар, че утре, мога да е 15 лева, разбираш. Няма да ходя. Все пак. пред запад съм, пред запад. И ти ли? нямаме нито един. Ето, Катерина Филипова първа. отново. Отново ли? Трябва да. Айде нашите. Айде нашите. Добре, дай. това интро. Много хубаво интро, защото нямаше никаква логика. Къде го направихме, но както повечето по неща. Uh, <coughs> Беро идея! Почвай! Какво мислиш? Какъв ще е матча? Ние направихме едно интро за коефициента малко за тези, които са в бетинга малко да, в бетинга за са, са Прекалили с коефициента бетинга там това е ударен въпрос. Аз ще говоря за Дея Спорт. Дея е един отбор, който тази година а, ще гони целите, които си беше поставил реално и миналото година. Естествено, те са високи финал и така нататък, ако могат да спечелят и, и, първенството, но в момента не показват играта, която би трябвало да показват. Според мен е в етапа на първенството, матч след матч е, ще, показват повече увереност и по-качествена по игра, съответно. А, Направиха някои промени тази година. Има нови попълнения. Едното е Диагонала, който се карва, казва за Хари Паванкай Шейби. Този, този, който си играл срещу, срещу да, него и е бил разпределил. Да, да, той беше да. играше в Хунгария, втората, втората година равно, дето аз почнах там, той играше в Юнил беше разпарител. Това е, реално ние като го видяхме за първи път. Как не нямаш разпитал 2.12, да. разбираш? <сък> <сък> какъв <сък> отбор си, какъв сериозен даже, отбор той тогава не играеше а, постоянно, в смисъл имаха си титулярен разпитал. И би ми било интересно, защото на последните матчове той прави прилично точки, в смисъл... Демек Кучков може, същото... може да, да го задържат за втори полусезон, нещо не, такова или не. По принцип очакваш си е титулярния ти, а, диагонал, но е хубаво да има и втори, който ще може да влиза и да, да помага. Все пак, а, Първенството е дълго, така че и не дай си Боже приема, ако има някакви контузии, винаги ще има някой, който мога да помогне. А, лично според мен ще има поне така смисъл, че ще се вижда някаква умора в този матч при Деа, защото те във вторник играха... С... Срещу 3... три глава ОНЯ. <съща> като прочетахме отбора. Срещу, да. <съща> а, <съща> и трите глави. Три глав кран, се казва отбора. Словенски. Три крана. Да, три крана. <съща> и победиха три на едно. Съответно, мача не е бил чак толкова лек и мисля, че ще има някаква умора, която ще видим реално дали ще се случи така. Еми, да, то това. И е, е... Сега в момента гледаме Uh, Франческо, където. Да, кажи го, кажи го ти, което, да. Това къде е коментирал. Аз съм шокиран, понеже а, този човек не може в момента да си води отбора, защото а, не може да му се приеме лището, което го прави уж треньор. А, като си през като му виждаш си да. да. при положение, че има ценз в Италия, според мен е меко казано несериозно това нещо, но... А, а не, знам, знам когато се говори за, нали, нали, че сме европейска нация, такова, и идват едни хора, които са професионалисти от цел живот, и ние а, не мога ги картотикираме в бързото такова, да. и всичко заради бюрокрация и така, но това е... Това, това <към> ни е нивото, са, колкото и да е, това ни е нивото. И не знам колко е, да колко е, е правилно момента... това нещо, защото са, все пак за отбор като Дея, да, треньора, който инвестиции са големи, да треньора да го няма на, на пейката, това е, да. това е безумие. М не знам. А, добре, а, аз ще продължа с Берое, защото м гледах репортаж от мача са във Варна, гледах мача с Хебър първия, който играха в Къщи. И мисля, че е един отбор, който а, с потенциал огромен, но трябва да внимава, защото вече, а, особено мачовете в къщи, трябва да се хвърлят абсолютно на всички съперници. Сега не е лесно да почнеш с домакински мачове с с и после с Деа. Но а, мисля, че е отбор, който е в фаза на, на изграждане. Най-вече на, в зона 4. Мен, което е, ще е ключово за тях. Особено в, в, посрещане, защото е отбор, който реално, ако мога да кажем, играе с двама дилуна и половина. Да. Защото Лапков и Димитров знаем, че в атака са добре момчетата, но в посрещане, елемент посрещане, <към> малко куца положението, особено първия матч, като гледах, беше, беше трудно за тях. Но ще видим как аз днеска мисля, че Берое е един от а, тези мачове, които независимо какво казват бутмейкерите, могат да се хвърлят и могат да извадат точки. А, защото колкото идея, и е мачовете в къщи в Бероя трябва да използва колко се може повече, защото а, шампионата е на добро ниво и те трябва да се... Те трябва да се хвърлят абсолютно на тези по-силни класни отбори, защото като видиш имената, разликата е огромна. Uh, Най-големият проблем според мен е на Руси Желев, uh, контузията, която възстановява още не на 100%, който ще е много добра альтернатива на 4. Миналата година игра добре момчето, така че ще видим какво, uh, какво ще ни предстои. Може ли да има, искам да те питам, може ли да имаме изненада днес? Бих казал да. Може да има изненада. Имам чувство, че го виждам мача като миналия път, който коментирахме мача между Разлоки и Демек и може лески. да се закучи по някое положение. Да. Мисля си, че поне един гейм би трябвало да, вземат, да успеят да вземат БРО. Mm -hmm. Съответно, ако играят и волейбол, колкото могат. И потенциал имат. Отбор, аз мисля лично, че отбор, който а, а, в сайдаута може да има малко проблеми с не толкова прецизно посрещане, трябва а, в контратака, особено трябва, като трябва като да на сервис, други, а, букада и защита да, да е на много добро нивото, за да може да стои в матча, също по-класен съперник. То сигурно ще имат доста проблеми, защото от другата страна има наистина е много опитни. Малко които... които... Може и да има някакво отпускане от тяхна гледна точка, но със сигурност биха, ще дадат а, всичко възможно от себе си да, да вземат трите точки, защото всеки матч си е важен. Рано-рано да. в първенството, обаче накрая си тъжат. Рано-рано, накрая видяхме последните години една точка <кък> да. ти дава домакинство, една точка а, може да, да стане проблем, така че съвсем нормално това нещо. Два пъти коментирахме Левски. Да. Днешния матч. Макар, че има лек сим привкус, как го виждаш <рив> този, като гледаш малко с състави там. Пак има много лески. пак много. пак на там ни влече. Пак на там влече. <рив> Няма да. Да. А... Не сме официален канал на Левски, Не. знаете, но поне Левски, толкова много са са минали през Левски последните години. И, и доста са излезнали, които... Да, доста са от старото поколение, които много правилно играят хубаво волево. Виждаме. Най-здравото отбивало... либеро в българското първенство. Я да видим колко в момента хора ни гледат. Не могат да. Пет човека ни гледат. Много ясно. А... Сме в фаза, ембрионална фаза, както казвахме миналия път. Лайквайте, коментирайте, коментари, давайте идеи, как uh, говорили сме с двама-трима човека, за да, да, ни, да ни гостуват, uh, се, в, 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 um, се волеболисти, за да, може, за да може канала да леко-полеко, да стане още по-интересен и да въведеме новости. Uh, много ясно, че всичко се съобразява с uh, програмата на, на хората, които говориме, нали. А, че са спортисти. Идеята е да са млади хора да ни дадат а, погледа отвътре, да ни дадат а, м тази промяна на българския волейбол, който ние виждаме, а, защото сме отвътре от системата. И бихме искали да, да имаме различни гледни точки, за да можем да, да, да разбереме реално и младите поколения по какъв начин го изживяват, защото аз съм едно поколение я ни е друго поколение, да да, да разбереме по какъв начин се променя а, нашия спорт в България. Защото за мен е изключително важно да разбереме нашия спорт, на къде отива. Да. М за нас той си не е най-важен. Това е съ... спорт ясно. България трябва да върви нагоре, но... Да, е сига е Лечко да не дава интервюта. Да. Все пак, това нещо беше... Това е малко всеки трябва да си гледа в, да. а, не, от неговата камба, камбанария, ама Лечков не мога говори за спортове като волейбола, защото пак... не са дали нищо за, за спорта. Не, Те, ви са... Але. спорт футбол при тях. Ама, чакай сега, ние играеме европейски, верно, европейски играеме световни, а, с цялото ми уважение в момента нашия национален отбор по футбол мъже, те европейско не мога го напишат, пак може да го играят. Това малко, малко му да е прекалено, но си е така. Всеки трябва да си гледа и когато излезе на един 94-та година Евала, браво, голяма година, който, повече от които ни следват тогава, даже не са били родени, но какво се случва то? Ясъ? И ти, да. <сък> <сък> така че какво се случва, когато един с това изказване излезне, нали? Са, със сигурност много добре облечен. Да, Бих да. казал, че той по принцип е Fashion District. Но... Всеки Да, то не е смешно. За съжаление, а, изпадаме в а, малко... В, в една ситуация, която всеки трябва да, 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 да мисли да работи по правилен начин. Да по правилен начин, сега чакаме да... Но то да... реално никой не Еми то прави. Хората, които приемно се кандидатират както са приемно Бервато, Стилян и Мартин, те дават идеи, те, те казват някакви неща под какъв начин се работи и така нататък. Другите са... просто седат и си взимат Ама, добър. парите и... Еми, то, то, факт, е, факте факт е, този, е че в един момент, в един момент всеки дава къл на другия, ама той не си е свършил Да, префърлят си топката. Префърлят си топката. Са, а, колкото и да е, всеки а, в момента в българското първенство има, а, а, раз, се разраства всяка година. А, верно, националният отбор при мъжете тази година очакваме малко повече, както каза Ганев, но това ще го коментираме по-късно. Но в един момент трябва да, да, да всеки да си гледа спорта, в който е компетентен. Сега, аз гледам баскетбол, гледам български футбол, и, но не мога да кажа, че мога да дам същите компетенти съвети, както мога да дам в волейбол. Защото виждаме, че почва старт на инсикса. Мисля, че Руси Желев, мисля, че Руси Желев е готов. Ще... Да, стартира. Да, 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 определено. Е, това е един плюс, който може да се използва днес. Това е, може... рано си е фигура. фигурата. Еми да ти кажа истината, според мен, Миро Живков, идеята му в началото на сезона е в... с този състав. Да, да. И Димитров, млад състезател, да мога да попълва а, дубки, ако се наложи. Да си почва с най-доброто. Да си почва с стандартния състав, да. Мисля, че а, Спас байреф ако направи и матч от 25 плюс, може Както да... Както не, малко път сме го виждали да прави Е, ми и сега водеща фигура, сега е съседател, който има качество. Има, има закачки. Каба... Не, Кабайо, Кабайо е жива легенда, номер едно. Малко, а, ти мислиш ли, че на Кабайо, след като отиде там, за прическата mm -hmm. на Кадедо? Малко си мияза. Малко си мияза. Не ли... А, не, не ли а, високия къде е? Не ли Кабай? Добре обясни кой е Кабай, защото сега започвам. Кабай е Теодор Теодоров. централния на, на ДНК в момента. Играл е дълги години в, в ЦСКА, В чужбина е играл. За националния отбор също. Един състезател, който... Мене ми е малко мъчно за него, защото... Ако не бяха всичките контузии, реално кариерата му ще да е, може би, една от най-хубавите, които е имал някой български волейболист. Еми, да, говорим за Сатал, който в, в първото му излизане в чужбина, в руския шампионат, стана топ бойвач, да. така че със сигурност приятел и се надяваме да направи хубав сезон. Точно за това, къде си говорихме, първи аз за Дея за 2 на 0. Това ще е. Според мен е, това е изключително важно за, за Берое, за намода мода стабилизира нещата. Е, да все пак не трябва да допускат чат толкова много грешки в посрещане при положение, че си играти в собствената зала. Еми, то залата, нали знаеш, че в един момент Окей, okay, тренираш в тази зала, но все пак някои механизми трябва да са да. малко по... Но това ще е. Със сигурност тази ротация с Валио Братов на сервиш и ми тегават абсолютно да. целият матч. Абсолютно целият матч. Така че... Нами Валио с негова серия трябва вече не, не, за... за да, с негова серия. Според мен... А идея това, където коментирахме и, и мача за Суперкупата, където е отбор, който о, мога да кажа една малък парадос, По-добре сега да не са във форма. Да. да. Това е отбор, който е много опитен, който а, според мен а, е по-важно е тук не чак толкова сработката, колкото а, интегрирането на, на, на чужденците и те да са добре във в, в форма, в, в, в особено втория полусезон. Защото аз мисля, че ДЕА е един отбор, който после в една ситуация, който според мен, както миналите години в купата на България, може да би абсолютно всеки в България. Независимо, че. А, според мен може леко технически да изостава с Хебър или с са, Левски е малко друга ситуация, там са повече млади, но мисля, че е един отбор, който може да да, да съде проблеми на, на всеки. Да, и е малко трудно да, да се направи изчисления, кога реално отбора ще е във форма, при положение, че сезона е толкова дълъг, и с почивките, които горе да има там по празници и така нататък. Да, това не, тези... Не всеки отбор се умява да. Тези да, направи тази подготовка, която е нужна. Да, да. отбора Еми, да е това. в и коя фаза, в която съответно те искат да е в топ-топ форма. Еми, ситуацията си. Е, си е ясна, как. За повечето, повечето отбори, които. Които ще гледат за плейофите да реално да дадат този стимул а, за сезона, а отбори като Беро е а, трябва да колко се може да правят точки, колко се може да повече. Да. Защото а, идеята на Беро е да влезне в плеофите. Но макар че а, ако кажеме малко. Раковски може да е то отбор, който е малко по-изоставащ от другите, но а, Беро е. е от от тези отбори, които ще трябва да се борят да не са в. А, да, да влезат в осмицата. Да, да влезат в осмицата. И реално си мисля, че каквото могат да измъкнат в къщи, измъкнат в гостонията им, сигурно ще са доста тежички. И по принцип отборите на, на Миро Живка показаха в миналите години, че а, а, могат да играят а, а, волейбол, който да за затрудни големите, големите отбори. Но виждаме, че а, трудно е. Трудно е в цялата... А, трудно е, като телуки... изкаране и... Да, Телкиски сега в третия и... метър. Да. Първата линия на Бургас са реално винаги е висока. Да, то с разпределител 2 метра като, Валио Брат... като Жоро Братов е нормално. Не знам, има ли видеочек тук? Mm. Би трябвало да има. Виждам камери зад май. Да. Е. ме телевизионно, има видеочек. Има, има, има. Има, видеочек, да. Ми... Алекса от на волята. Алекса от, на волята, да. Няма. Трябва да се натиска сервиз, според мен. Е, Берео бе, бе, да има шансове да не завърши много бързо, то ма трябва да натиска. Той има много голям шанс. Има, има. Сега, почна матча, направихме интрото, може да, да кажем а, някой две нещо думи. Няма ли да каже? Не, защото не знам защо. А къде че, че... Да. Ето тук пише трима, даже един си тръгна току-що, което Чао! <сълки> Съжаление, я да видиме сега тук дали какво се случва. Алба Бош. Алба Баш, да, следа, страницата на Алба Бош. Да, има. Нямаме много хора, които ни гледат, просто защото избрахме този път да направим лайфа само в, в YouTube за малко да стабилизираме качеството на, на картината, защото имахме хубаво аудио качество, но качеството на картината беше ниско. А, писаха ми хора, които, които, казаха, не ви гледаме постоянно, но ви слушаме, което пак за нас е добре. Хубаво е да... Това като замислиш, дори в къщи да си пуснеш някакъв подкаст и то... Ту го слушаш повече, отколкото Да, украш. със сигурност. Правиш също и някакви. Не сме най работи. хубавите Ти си, Да, са, аз съм изключително хубав, ама все пак... Е, може <laughs> на, на, повечето хора да не им харесва. Е, но е хубаво, защото имаме фидбеци, имаме идеи от хора, които са ни близки и искат е, това, този проект да, да прокопсе. И със сигурност е, това нещо ще да го построиме заедно и с хората, които искат да ни гледат. И на първо място, го за забавление. Да, да, фъни, абсолютно фъни. И после за второто стане милиардери. Да. да не забравяме. Милиони, милиони. Да има милиони. Да, милиони. да, да, има милиони. да а, когато, например, Галена ни стане да ни рекламира подкаста. как Както как рекламира Петър, нали? Да, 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 <laughs> да, не иска да го кава, е така. Но така, но... Горе до това е таргета. Да. Демек, това ни е таргета, да. Галена. Галена, е, Галена. после там. Те са по-старите. Са, да, няма да... Са, лепа брена, ако да така. <сък> защото, по принцип е свързано, защото на, на, края, на, на този месец сме на концерт. Да. Да. И е свързано, защото сме в залата, която е направена за... Уж за спорта. Да. За спорта. Но се правят концерти. Но Глава. се, е, е празна 95% от времето са празни, Твърдени са изключително много милиони и ние в България нямаме зали за волейбол реално. И имаме една мастодонтна зала, която ни отбор по баскетбол, ни по волейбол мога да си позволи да, да наеме, за да мога да... Реално ние като... Едната година, като бях в ТЕС, където бяха организирали дербито с Левски да се играе в да. то беше брутално. В смисъл, средствата, които се фърлят, просто не си заслужават. Ми, то не си заслужава, защото първото нещо, това е изключно голямо и ти няма как да напълниш даже националните отбори и им трудно ги напълнат, но не чак толкова за, за, публиката, колкото за точно да, да може спорта, защото уж според мен спортните зали трябва да са за спорта, защото yeah. да. за спортна зала, а не да, да е зала, която да... да... казвам, че не е приятно да играеш тази зала. Напротив, много волейболи си играли, могат да го кажат, но... За мен да, да Ето, направя... Приемо, тази зала, която играят в момента в Стара Загора, тя е много добре. Тя е перфектна за не волейбол. знам Колко, не знам за колко зрители е направена, но е от типажа на... Ми малко, да, малко дупница, малко не се да. я малко залата. Верно, малко хангар ми Ама, да, е но... Много... Да, много, много, в чужбини игра в такива зали. Да. Наистина много хора играят в такива зали. мултифункционална. Виждаме вратите за Озад, за Хамбал. Съвсем нормално, както повечето отбори и такова. Са, малко са залите, които са само за волейбол или нещо друго, но и в да, един да момент. Е, може да, се, съчетат, да се съчетат, не да за само волейбол. Не, не но много... ясно, че е мултифункционал, мултифункционална. За... Да. Ама ти ако колко бе, май 160 милиона лева ли се даваха за, за, нещо такова, ми се мяза за Арена Армец. И в един... Видяхме култовата фигура Дочев. Не го, не го, не го, не го видях. видях. И... А... Оп! Тук видяхме Жоро Братоев. Тук е мастер клас. С, да, две рецепу, с две ръце пускане от главата в Няма фигу, матч че... да не направи нещо. Не, като... не, не, трябваше. Това, тва това, това, и... това, си го и, повдига, не, и го това, не това, това, и това не, е, е, много ясно, че Миро Живиско взема взима почивка след така толкова. Няма <съща> как Това те срива психи, психологически. А на Видеочех има ли човек, защото <съща> този монитор беше оставен сам? Не, Къде а, това? Наско Варбанов е оставил котията там и да се обрат. И, според, според това... мен има софтуер, който Наско го, <съща> го оставя <съща> от вкъщи. Той е с я интелект. <съща> Минали път говорихме за, а, за това, за за фантазито. Аз не знам защо. Аз мав... съм по-напред от тебе. Ти със сигурност си по-напред от мен, ама аз нещо не знам защо го зарезах. Може би не го разбрах. Може би по-натам ще го такова. Ми... Ще видим. Като първи проект нормално да. Да не се. Да, хареса, не го разбирам да, аз. аз. не искаш да кажеш. а, ефектите ще ги вкараме, ще ги вкараме. Как? как? Не, готино сме направили, просто за в бъдеще може да се вкарват и някакви други неща. Защото трябва според... е, ти... А, две страници ти трябва да там. Да си според... видиш отбора, да направиш, примерно, ако искаш някакви промени и така нататък, и ранкинга да гледаш. Според мен, а, а... Моля да бъде малко по... по така интерфейса може леко да се пипне. Да. Запира, да защото интерфейса според мен е малко да е. малко да е по-добре. Yeah. Но е. със сигурност е доста готино. Не, готино е готино, защото промотира спорта. Нашия спорт. Още те, тази, държи тази разлика Дея с 4 точки. Имаше 2-3 хуи отиграване на Берое, но има си разлика. Рано Дея до момента играят ходейки. Ми да, извадиха. Ма. Те, те, знаят, че имат добра блокада. Знаят, че могат да натиснат с сервиза. Така че а, със сигурност психологически малко не е лесно на на момчета от другата страна, защото те са ги виждали винаги в националния отбор на състезатели и в един момент. Нали, знаеш, половината дума малко по-стари, малко повече опит малко, малко те натиснат. Но леко полеко почва да влизат. В форма от началото на сезона. От началото на сезона а, не ги видях изобщо добре, но след, след тези две седмици. А... На купата със сигурност не бяха никакви. Не, на купата не бяха добре. Нито добри. физически, нито... За сигурност и си липсата на, на, на треньора, който по принцип трябва да ги има. Са по време на матч, да. да. Но е отбор, който... Са, Марто на мен, ние сме играли заедно на мен, лично много ми харесва като съдата, може дава достатъчно опит дава достатъчно стабилност в посрещане, където за България си е много добре. Да, е, е, е. И нали знаеш, че като имаш централни като а, Ники Николов и Кабайо, нали знаеш какво се случва. Може да имам ямял. Но а ще видим, ще видим. А, дълъг е сезона. Според мен това, където казахме ми минали път, отборите, които а, може да на... а, не само преки в бой с топ отборите, но а, да, за, да загубиш а, точки в а, трудни а, зали като разлог, като Монтана. Има такива има такива, да. Варна в този случай да, Варна са сгубили хубаво отборче. А, със сигурност това според мен е мога да на малко да. Са, със сигурност купите. Брауна надея, че продължава в а, това и, а, и Купата на шампионите, където а, Нефтохимик играят, ще имат нелесен съперник в следващата група. А, надяваме се, нали, много ясно Нефтохимик да се класира в групите на Шампионската лига, да докара в България някои от топ отборите в Европа. И гледах, гледах съперниците. В, който могат да се паднат в група е топ. Истина да. топ, топ, топ. Ще радваме да минат колкото се може по-напред. Е, много ясно. Са. Ако докарат нещо а, лубе или нещо а, зират. А, ще, уау, да. ще е вау, да ще се напълнат. За... Но, много, от София ще, ще пътуват към морето. Където и да е. Където и да е, много ясно. да видиш. Андерсен наживо все пак си заслужава или не. Или Анга Пет Томбъл... с коремчето. А, той няма коремче. Той, той, това му е... Това му е чар. Това му е костюма, нали? Това му е чар. Това е, той е като Батман, разбираш. той... <сък> Иначе той е су, има су, су, супер тяло, само че поне вече пиара му е такъв и той слага костюма с корем, за да мога да играе волейбол. Защото все пак а, повечето хора, където го критикуваха на олимпиада, че ти това, не може да се виж по такъв начин на олимпиада, явно, това, да. с, толков, с такъв голям корем и извън форма, и да станеш MVP на Олимпиадата и да спечеш злото на олимпиада. И повечето хора, после нямаше коментари след това. Интересно, че нямаше. Ще... то няма какво да, да, кажеш. То... В който си е то може. Той е е... говорил на игрището. <сък> <сък> Кой си е може, си е може. Как се казва? Дебел, не е дебел. Еми, то. Са, но ясно, че физическа форма е много, много... Макар, че тази година, може не знам дали ще мога да. да спечелят в Турция. Еми, са... Някак си от другата страна си им бръкнали много надълбоко. Еми, и... Еми, миналата година, минувата година гледахме финалните заедно. И а, фаворити беше бяха Халбанг. фаворити според мене но нещо се загуби нишката ни не игра най-добрата серия финалната. Но бяха по -отбор, повече отбор разбират и Март, а, а, Марти игра много силно да нас игра много силно не си ги вълчи а тук имаше за контузия. Братове да но всичко да е, но, че не е, да е вредно, добре не е, нещо сериозно. Ще се. Да, това е Баяна е приятно. Добре, дай да. Да фанеме темата, която си говорихме а, за тези новини, които се случват а, по време на седмицата. Какво се случи? Какво малко по. по-интересно се случи в а, волейболния свят е, че имаше а, а, управителен съвет на. на федерацията който обсъди няколко точки и най-вече най запази всичките треньори на подрастващите да си останат на а работа на четири човека на 4... са подновени договорите. договорите, Което е много хубава новина, защото това лято ми беше едно от най-успешните последните години с подрастващите. Това е факт. И това си е халба за, наша, за нашата федерация за, за, за това нещо със сигурност. А, при жените най-вероятно Мичели ще остане, както каза Ганев. При мъжете най-вероятно ще има промяна. И идеята, идеята е с тези този цикъл до Олимпиадата в Лос-Анджелес. Ти как ще коментираш тези, тези думи на Ганев по време на интервюто и решението на Управен съвет на федерацията? Според мен е със сигурност до някаква степен има право да кажа, че, че е успешна година за нас. Най-вече в подрастъчите, защото при мъжете и при жените не, нямаше това, което се очакваше реално от абсолютно всички, дори от тях самите със сигурност. А, за мен е може би е правилно да смени треньора на мъжете, макар че според мен може да се даде шанс на, на План Костантинов. Но това си е лично мое мнение Мислех, че ще сменат Мичели. Аз лично си мислех, че го сменят. Не аз бех сигурен, че няма го сменат но явно. Все пак а те, ако не го смениха миналата година, та година той реално си свърши всичко, което му беше за цели, които беха реалните цели с за, отбора, то, който имаше, то, защото това му са, помага, впрочем, еми в един цели, момент. А, за съжаление, винаги, винаги а, резултатите Uh, говорят за треньора. Много пъти не е точно така, но това е uh, което е съвсем uh, логично. Сега, uh, думата на, на Владо Николов много тежи в федерацията. Това го знаем. Той беше един от хората, които подкрепяха оставането на Плана Константинов на начало на националния отбор. Сега, като си говорихме с теб, и аз мисля, че беше по-логично по да, да продължи проекта. Независимо, че това лято, за мен някои избори не бяха много правилни. И отбора, според мен, не беше много добре подготвен. Казвам го малко в, и от, ментал, от ментална гледна точка, <сък> от физическа, мал, и от техническа като организация. Можеше да се иска повече. Сега, хваляха се отбори, които според мен ние не може да губиме. А, беше логично той да каже, че ние най-вероятно на квалификацията на Олимпиада ще играме по-добре и ние играхме по-добре. По принцип, да. Реално си беше така. Но имаше какво да се иска. Но нямаше това нужното време, което явно се трябваше на отбора, за да може да се сбориме реално за за целта, която всеки отбор отива реално на Олимпийските Ами, Еми, то, олимпи... то олимпи... Са, беше трудно, макар че канадците според мен бяха голямата изненада в а, цялата ситуация, но а, а, най големия пропуск е европейското вкъщи. Ти организираш европейско вкъщи, за да, да може да продължиш напред. Ние срещнахме силен отбора като Франция, ги срещнахме веднага и ни биха. Беше... Но нашите съседатели имаше хора, които играят в Турция, станали шампиони, има хора, които играят в Италия, играха финали, има хора, които са дългосрочни, Цецо, такова. Имаше много, много плюсове, които другите отбори, които ти интересува би имал, особено харватите испанците, според мен Добре, испанците фанаха, спортмене това е мача на живота, те никога няма повече да направят такъв мач. Но, но харватите си беха за бой. Харватите си беха за бой. А, и това, което ти споменах, впрочем, за дет сме си говорили, нали, че е хубаво пламен да продължи. Това и във футбол в момента се вижда. Те се въртат треньори. Идва един, идва втори. Всеки е с различна концепция на игра, схема и такива работи. И реално ти объркваш по този начин състезателите. Смисъл, те тък му свикнат с една схема на игра, след една година идва друга. Ама, Тотално различна. Ама то, което... Мато, ти виж, се случва така и. Сега, на мен, това, което ме е странно на Лубоганев на, на интервюто, е с този проект 5 години договор. 5 години договор и 5 години договора на този треньор на, на мъжете, той да се занимава само с. Да, да няма втори ангажимент на клубно ниво. Според мен това беше леко за игравка с план Константинов, демек, че не е обърнал достатъчно внимание на национал отбор преди да дойде. Не знам дали е така. Но на мен така ми мязаше това, това, нещо. Но ти да вземеш топ треньор, топ треньор, защото ние търсим, това къде казва той, ние търсиме еди си къв профил. Ние да вземем топ треньор, това означава изключително много пари, защото а повечето а, проблеми, където се случваха с тренерите, които имат а, две а, длъжности, беше точно това. Нашата федерация няма бюджет на, да дава... М сега не знам горе-долу колко са заплатите, но, например, един топ треньор за цяла цел година горе-долу взима над 200 000 евро. Това означава, че ти 5 години, ти трябва да извадиш. Федерацията извади 1 милион евро за старши треньор. Сега. Ние нямаме бюджета на. Да. на, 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 на на футбола, но в един момент а, какво се случва? Пет години. Ама тогава защо ти всеки път трябва да кажеш а, Мичели остава, защото за тая година и за тая година, за тая година. Това означава, че ние пет години, пет години ние не коментираме треньора на само трябва да кажем окей, имаме тези резултати, тези, тези резултати. Но преди да, да гледаме олимпийския цикъл петте години, ние трябва да гледаме Европейското, трябва да гледаме Световното, то има степ бай степ. Да, не мога да отидаш и веднага е, станеш олимпийски шампион. То, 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 след 5 години, окей, момче, има май момчета. но това, което аз, аз съм 100% сигурен, че ние в следващите 5 години ще смениме два пъти тренера при мъжете. Това съм 100% по не, сигурен. Поне. Ако не три. Със Със съм сигурен. Аз сега примерно това, което говориш, ти го свързвам с Дей и Хебър. Хебър взимат всяка година играчи или треньори, с които да стават шампиони тази година. С нея, миналата година, бяха същия треньор. Резултатите бяха слаби за това, което те са искали да направят. Но те остават треньора и се борят. Да, ма къде той а, а, дойде местото на Венци Симеонов в движение, разбираш? Да, той не но въпреки това той беше реално накрая с слабите да. резултати и така нататък. Да, със слабите резултати там. За, за, целите, които за, те си за целите, поставили. те, които се беха поставили за, за отбор, който се. Си... А, според мен са две различни работи, защото а, на клубно ниво там по-го разбирам а, година за година. Да, мисълта ми е, че трябва да има по-дългосрочен план. Там, Не... да, но на, на, аз разбирам отборите, които сменят а, често, защото а, много треньори има и личните причини, особено като взимаш чужденец, а, а, нали, далече от семейството, има си други по-персонални цели, които са, които са съвсем нормални да сменяш. Впрочем, малко тук отклонихме от темата. Първият гем с тези 4-5 точки по време на, на, по време на целия гем. Те си ги си и вземаха ДЕ 1-0 за Дея. Сравнително лесен спечелен гейм. Да, в, в момента отбо, отбора играе колкото а, Сигурно, берои, не на Беро на Беро да. на играт на стола, Беро е в момента а, сменяха лапков с Димитров, но а, горе долу резултат е същия. Неудобно ли ти? А? Не мога да си намеря място. Не мога да си намериш място. То, то така, то така. Нямаме коментари, но са, това се разбираш като смениме платформата. Така че а? това, се, това се знаеше. Хората се мисли Facebook, те с фютал, Ние в момента това е положението. Според мен да се върнем на темата на национал отбор. За мен лично липсва една фигура, фигура, бих казал при мъжете, което е да е малко като буфер между треньора, федерацията, състезателите, които да е човек, който да е вътре в техническите решения. Защото а, Ганев каза, с старите не провървя това, което се опитахме да направим, ще търсим треньора да развие младите. Да, но а Единият ми въпрос е защо нашия топ реализатор в Българското първенство беше викнан за Лигата на нациите и не му се даде шанс на европейското да отиде като втори на ЦЕЦО. Значи, разбирам, че нашето първенство се е дигнало лево. Но какво се случва, когато ти, този, който например, на една от точки българин в твоето първенство, ти не го взимаш за, като в 14-те на европейското? Как... Лично мисля, също, че не е правилно. Да. За мен, за мен, а Митко, а, Димитров да, да, да не е на европейското, за мен това беше минус и беше грешка. Минус па... и от двете страни реално. А, защото независимо дали ще да, да играе или няма да, да играе, ние трябваше да, да дадем някакъв сигнал към нашото първенство. Според мен, това беше сигнал към нашото първенство. Защото. MVP-то на, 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 на финалите беше. А, Французи с бързки происход. Турчев. Който отиде в Верона. Да. Който отиде в Верона. Сега във Верона, той не играе. Той не, защото нивото е много не, високо е сламп, там. Той просто... е силен, но нивото там е много зверско, независимо, че Кейта в, в, в Верона е. е, е, е контузен, а, Радостойчев. Го използва малко втора линия, малко такова, но виждаме, че. Има други съседри пред него. Значи в един момент какво се случва? Нашето първенство окей, но ние трябва да мислиме за хората, които в чужбина, което е правилно, защото аз съм от идеята, че ти си на оставаш в чужбина. Тук идват съседри, които малко се връщат а, такова. Сега в момента има добро финансиране в някои отбори, които даже по-добро, отколкото в средното в Европа. Но със сигурност, ако финансирането в Европа беше добро, но тези съседри нямаше и много да ги гледаме сега. Да, и то реално дори да си изиграл силно първенството в България, не е сигурно, че играеш толкова добре и в чужбина. Разликата е огромна, наистина, смисъл. Значи... се сблъскваш с истината. Блъскваш се с истината, защото в един момент виждаш, че може би работа, която се работи от тук, може да не стигне до това ниво. Са, правилно да се пробва. за мен е правилно съсателите да излизат в чужбина, да пробват на нива. ако има класа, има класа, са много ясно. Почва втория, втория гейм. Почва и почва без Лавков. без Влавков, да. Димитров пробва. Ситуацията е горе-долу съща, но с този сервис, да, да, ня... Не, не, тук, тук трябва да. с, с идеята да сбъркаш буквално, да сбъркаш 20-25 сервиза, но тук, ако. Жоро е в ръката, а, топката му е в, в на перфектна двоен плюс, няма стане. Ще стане... Ще е трудно на Дея. Ще е трудно на, на, на БЕРОЕ. Дру, Другото нещо, което на мен а, лично от, а, от а, интервюто и на, и Ники Иванов, където аз слушах това на Ники Иванов и на, на Любоганев, а, е че м м ситуацията, ситуацията, което ние в момента се хвалиме нали, за подрастващите то. е, къд, трябва да дойде треньор, който да интегрира тези състезатели, да интегрира тези млади състезатели. Но да интегрира тези млади състезатели, най-вероятно, или трябва да е треньор, който идва отдолу, в България, но не мисля, че ще има такава опция. Да. Защото е по-добре, защото ще ги наблюдавате. Това, което се случи с Мартин Стоев и после медийните такова, според мене, Марто Стоев няма да, да, да е опция. Няма се не, той няма, се, няма да е опция изобщо, защото там имаше а, малко дразги социални мрежи, малко те... Имаше малко напрежение, според мен. Няма да е той първо. Но ще дойде един... А, Треньор, който най-вероятно най ще е чужденец. Ще е чужденец и ще може ли чужденеца да може да, да влезне така добре малко не само в нашия менталитет, който е изключително важно, а да интегрира тези млади, които идват отдолу. Да каже, окей, на, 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 ние трябва да намериме, за мен, Либеро. Трябва да намериме централен, който е на езико ниво. Според мен... Лично това, с, с тебе сме си говорили. Аз а, Алекс Николов го виждам а, малко, Стил Андерсон, четворка в, в клуба и Дионел в, в националния отбор с интеграцията на други съседатели, много ясно. А, но не, не, не мога да видя профила. Аз лично виждам една единствена опция за треньор, който мога да поеме по този път. Не, не имам работа. Единия си ти. Защо <съща> <съща> па си? А, а, да. Защо? Не, не, не. Моят запад е изключително висок. <съща> Няма да мога да ми покрият финал. финал. Докъде стигнахме? Докъде стигнахме? А, не, то, то, то е според мен треньор, който се прави само това 5 години, ще е много трудно да се намери. На, на, на профил на високо ниво. На, профил, сни, на скоро мисля, че така в България това няма да се случи, ама... Не, не, не знам, защото в един момент а, виждаме, че а, треньорите в а, Чужбина, например, а, Джани тази година а, ще се занимава само с национална отборна на Франция, защото в вкъщи много ясно това, това много влияе и имаше много спекулации върху слабото представяне на французите с Джани начало. Верно, че спечели един ВНЛ, но Франция не можа да вземе медал на последното европейско. Независимо, че имаше много силен отбор. е почва 4, -4 <по на 4. Да, според мен 2-3 може да... Ам, според мен в атака подцениха 2-3 ситуации. Но това е горе-долу. Трябва да се пробва а, берои да играят по-дълги разигравания, според мен. Да, да по-възможно е да се поизморят. Да, дея да, да, се, да се да не, да не, чък, да не... търсят вена от игране, защото наистина на висока топка е троната бука Источна. на една от най-добрите в България, според мен. А... Леко навяхване на кой? На, Духа. на Валю. Кой има альтернатива в ДЕА в в, в като трети? Писали ли сме си нещо такова? Не знам каква е альтернативата. М -м, мисля си, че е един от чужденците. Mm -hmm. Да, един е от чужденците. Да, може би този, който му жеха да ли? Да, ясно. Или все още не е картотекиран, или просто... И, те, и той изчаква, че е много далеч. То не стига... То картотеките се правят в... На един на картотеките се правят в... в прекрасния свят на феите и не мога да стигне чак до, е, чак до Бургас да стигне картотеката. То няма как е стана, стане, да разбираш. То, това, това са нашите, това, са документи. Губонди... То са документи, се то са много работи, развиш, то не става така. А, не, някои работи сме много назад. Още сме наистина изключително много назад за някои работи. Но имаме места, от които мога да копираме. Еми, имаме и да се места, но... Нещата, е крайно време смисъл. Да, да някои мога... Някои неща с излагация. Е, това, това, че някой падна върху една клавиатура и пуснаха алерт на цяла България, разбираш ли? <laughs> Аз си, да, го, да, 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 аз си го представям. Е аз си го представям. Това е някакъв... някакъв натиска кръв. И пада, нали? Все пак това не е имал никаква работа в живота. Паднал върху клавиатурата. Значи само за, за едни оператори. Не, не само за... Да, за, за Само... Ето. Той то, то не, и не е за всички телефони. Да. И не е за всички телефони. Нокия 3310 няма да ти Дази не, никакъв звук, в смисъл. Не, той Nokia е, 33 може изпрати, а, <рък> Д, да изпрати да, войната. шега, шега, но много хора са, го приеха много сериозно това нещо. То в момента само това им трябва на народа. Смисъл... То, okay, с, като гледаме новините, какво, какво се случва. А, реално, Тя работи, се случват в момента, са на 1000 км от... Не ми, да. Но, да се върнем на нещо по-хубаво. за това, да, да го правим за, за забавление. Това е фъни, фъни, фъни и това е положението. Малко ли много, то начин на живот Еми... и забързан и... Забързан, но в един момент какво се случва, ние трябва да да гледаме, да гледаме това, което ни харесва да хората, които са около нас, които ни подкрепят и които обичаме, които... Това е хубавото. Особено в България, защото според мен има още това българското, което е малко народното, което сме го забравили, защото все пак а, всичко върви по мрежата и сме вече полуамериканци, но някои работи си трябват време, някои работи не стават бързо, състезателите не стават бързо, малко са тези, които са толкова пипнати от, от Бога да веднага да покажат, си трябва време. Това, това си трябва време, трябва да си много работа, трябва да си правилна работа, не винаги го има, и според мен, се завръщат малко добрите треньори в България, малко се завръщат се до тези, които могат с, с ентусиазъм, защото се завършват малко финансирането, защото нали знаеш, че като ти на работа и а, заплащат изключително ниско ти няма как да имаш стимул, особено и да из... семейство, като знаеш, има разходи да мода да го правиш с воля и с най-доброто. Защото за мен това е изключително важно. Достойна работа. За първи път Беро е повежда. Да, това, което... грешки, грешки да. на, на Може би твоята прогноза ще излезне а... може би за ще втори излезне път за втория. път. с е типстер. Виждаме публиката. Топлата публика на Берое. Тримата <ривата> човека, които искат да влязат и да избият всички. Да, но макар че, макар че трябва да е Жега вътре в, в, в залата, според мен е много Жега вътре. Според мен е Жега в залата, защото беха всички по, по къса ръка. Да, има хора из Да, Да, е, да. На тебе а, а, не си срещал често, защото в залата на ЦСК години наред беше то Имаше утопи. моменти, в които беше леко студено. Леко хладно искаш да кажеш. Леко, не, не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Това нещо е... Не вярвам. Имаме още един човек, който ни гледа. Кой той? Ммм е да, много интересно. Тук трябва да цъкнем. Няма е. да, ама би... да излезе кое. Няма да излезе. Те са стелт. Я да видим дали някой. мога да пишет. Коментар отдолу. Не, хората. Хората в петък, мисля, че Марти миналия път беше прав. Много, много правно изказване. Но много... Мартин миналия път беше прав. Трябва да. Трябва да с шопска салата и с. Нали българското? Сега българското. Добре, сега независимо какво се случва, трябва да спомене нашия спонсор. Ресторант Кьос, в който миналия път бяхме на ниво кафе, днес ядохме картофки. Картофки и сиренца. И сиренца. да не <съща> забравяме. А, дигаме летвата. А, много ясно, че е за пекуня пари нема. <съща> <съща> С песента пари нема, действайте, правете се. Мога <съща> да, това да ни е интрото от следващия път. Вместо това да е пари няма да действате. Нямаме правата на това такова, макар че Годжи идва в ресторанта да, горе. Годжи. Даже да, снимали сме да, с е Снимка с, в... с Годжи, да. А, но, а, благодариме за това, че ни дават а, възможност а, да снимаме в това професионално студио. Да се развиваме. Да се развиваме в това професионално студио. Ох. <laughs> Нищо. Берла се едно е, но е... Беру, отбор, ами, не знам, не знам, може би, може би Димитров влезна за малко по-стабилност в посрещане и с Желев малко да дадат малко повече баланс. Това много, според мен е флота, флота... Uh, е много подценено като елемент и повечето uh, треньори, особено при мъжете, тренират, uh, обръщат повече внимание на съсателите, които бият сервит с, uh, с отскоки, особено технически, отколкото да на тези, които имат флот, малко ги остават малко на мога да кажа, сами да се оправят. Искаш да кажеш маската ли това? Те? <съква> <съква> uh, не знам. <съква> Не знам дали забелязваш, но според мен е още то гейм, да си, е, си пролича умората малко в тях. Еми... Е, друго си е, когато ти е, трябва да приготвяш за една седмица, трябва да приготвяш три мача, а другото е, когато трябва да приготвяш буквално... Е, имаш една седмица да, е, да гледаш неколко пъти видео. Знам, че е, Мироживков той е много голям фен да се прави да. за анализа на, а, и много, на много дълги, дълги така. но който са всеки си има методика много ясно, той а, познава много добре а, а, българския шампионат и много добре другите съседатели, които знаят, че по принцип ти трябва много да добре подготвиш матч срещу такива съперници, защото може да нямаш много шансове и те шансове, които ти дадат, трябва да ги използваш максимално добре много ясно, че винаги втория, втория гем за отбор, който е домакин, трябва, да, особено като е загубил първия, първия ще е изключително важен, защото при 2 на 0 не знам дали ще имат достатъчно сили психологически да, да реагират. Но, но пак Думите, е, анализа, който направихме преди матчът е много, е много правилен, защото е, наистина според мен е, Миро в момента е, иска да, да има малко повече баланс в, е, в посрещане, за да няма толкова много директни е, грешки, за да може после да се проват, особено с е, сервизите на спас, е, да направят брек точките, които имат нужда. Може би пък това да им е състава за напред в мачовете. Със сигурност имат опции трифон да влиза, примерно ако спас нещо, не му върви играта, същото може сега... да влиза като диагонал. Реално той доминира, той го игра в хебър диагонал, така че... Който направи много хубав сезон, да. защото ги... Имаш в, много хубави, в, в, да. в, в момента, който имаше нужда в Купата на шампионите, той буквално из... изнесе много мачове. Даже лично на мене би ми допаднала повече тази конфигурация специално в отбора на, на Бероя. Еми, Спас няма как да го няма как да го сложа на пейката. В един момент според мен особено на висока топка може да се, направи такъв експеримент. Някои отбори като Перуджо го прави да ali, втора линия да, да играе един и първа линия, две-три ротации да играе този, който на висока топка може да направи разликата. Аз знам защо ти, Трифунчо, си го харесваш, защото той е в списъка, който. От минали... бумкачите. От бумкачите. Сега, за този, който не, не са ни гледали миналия път, а, с Яни а, измислихме м този формат, който да направиме шесте състатели, които могат да нали, миналия път беше тези, които са изключително агресивни с в атака. Такива бумкачи. И стол да им фърлиш. И, и боже, как се вега и стол да им фърлиш, и боля да им фърлиш, пак ще го Добре. Какво... Кой е твоя идеален отбор? Бумкач. <laughs> Знам, че зна, това, което се говорихме през седмицата, много си остави отвън. <laughs> Ох, боже мой. Добре, този списък е много, много хард. <laughs> Кои са тези твои... Отдолу е съжива това. А, да, да. Добре. Четворките са Трифон Лапков и Сами Вълчинов. Да. Центрове Илия Петков и Стефан Симич. Най-здравото либеро на българското пърнество Марти Иванов. Разпределник Иманчев. Има ли го тук? Има го. Има го. Според мен го има. Въпреки, че не го показвам много, много. Забия ли после много приятелка си? Да. Да. <съща> <съща> а бе, там на кантар. На кантар. На кантар. диагонал <съща> <съща> uh, Венелин Кадънков. О, много сериозно. И нямаше как да не сложим и треньор. Е uh, Франческо, където. Да, да, според мен то ще амаризи е много. <съща> този... Много ще е Но, според мен е, той е, и биш, той е и кондиционен треньор, така че според мен не знае тази лежанка не се дига сама според мен. <сíns> <сíns> uh, добре, харесва ми. Добре, измислихме за следващата седмица. И uh, от гледна точка малко... Uh, сега ние сме реално канала, ние малко повече за мъже, отколкото за, за, за жени, но това нещо... Може да го използваме малко да привлечем и женска публика, нали? Да. Кои са отбор, искаме да направиш един отбор и с треньор. Кои са малко те инстаграм звездите? Малко тези, които... Най-харесваните. Най-харесваните, те, които... По-добре се обличат, по-добре по се... Как да кажа? Те, където събират лайковете. Където са... Come on, baby. Инфлуенсъри на игрището. Тези, които са инфлуенсъри на игрището, може да не са чак толкова добри волейболисти, но важното... No. Но... Има... Това би било интересно, да. Да, това ще го... А също ще... могат да дават и хората, които ни гледат идеи да, и за те... това... И за... Тези трима, които са сега... които да, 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 да. да, да не, да, да не се, да се... Да, не паднат, нали? нали върху кой вътре <laughs> да напишат нещо. Плав! Като той би... АЛЕРТ! Да, бе... Беро имат доста голям шанс да... На Спас още не са разбрали, че първа линия трябва му затворят Дионал. да по-добре и... Да, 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 да. Почнаха сайд да върви. И Спас мина тук два-три пъти по Дигонала. Не можаха хубаво да се прегрупират. Ще видиме. Аз пас има вече 14 точки за гейм и половина, така че то е ясно кое е, е уембаня на ситуацията, за който гледа баскетбол стата <съща> на Спърс. Извадиха, почнаха да и дават, някоя топка беро е. Да, определено. Определено. А, виждаме малко тук във втория гейм а, отбора на Деа. Малко объркава. Ам най-вероятно не, не са и очаквали втория гейм да протече по този начин, но малко отпускане сега тук на малко отпускане, но по принцип а, по принцип има туражи, които Берой мога да ги а, да ги затруднат, така че брат, той е ме като баща е <laughs> той е тя само косата му е 10 сантиметра. Тех само... Е. Искаш да кажеш, за. Но... Но! Въпреки, че, че треньора на не може да си води отбора, той е точно зад рекламното панело. Еми, поне това нещо... И, И пока... факто той може да си го води. Еми, сега, по принцип, а, м... тези, които са комисарите там, на... които са делегатите, те които е такова... Че... Те... Са, правилно е, защото това нещо не, не е окей, okay, ама... Ти представяш се го изгонат от залата? Не, не, не. Той, те, то ни видяхме и... А, о, това приятел влиза. А, ето го, да. Ето го. Захария, Захария Захари, да. е ли? Малко трудно. Малко че, трудно. Запомнението на името. А, Захарио Мушеби. Захари. Заха, Захари, Захар, бе, Захари. Ще видим как ще се включи. Но със сигурност видяхме тези сантиметри срещу тази топка на, на спас на Букада. Той, пип... е само... <laughs> той, той пипна преди него. Той пипна преди него. Майко ми. Наистина, това... Много no, е странно, че един съсател с такъв ръст и с такава физика, защото физически изглежда добре да... го... Да, да, първо го правят разпределител, който искам да се. лично да а, се запозная с треньора, който е решил такъв състав го направи разпределител. Трябва а да се за запозная за това. Той това, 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 това е за мен е култова фигура. М Но после да в България би трябвало да, да си намери отбор да. Тайм-аут на Миро Живков леко недоволно. Ето тук ще видим дали опитът ще помогне надея да открадне този гейм. Много, много тънък момент а, на матча. от, това де, от тези моменти, които са, де, които са, важни, които правят разликата накрая в резултата. А, в момента опциите на, опциите на, на, на Миро на сервис бих, аз бих пробвал сега следващата ротация като централния на сервис Лапков да той не е влизал този гем да го сложа на сервис, той и... в Хебър, Хебър влизаше често на сервис, може да е фактора, хикс фактора да, или да взема то. Или Лапков той има доста той, той има. сервис, по -сервис ход, така че му било бил опция и той. Mm -hmm. Точно, когато става важно, Валио Братоев прави много хубава вариация. И, за съжаление, а, не може... Това Сервис винаги е много труден на централните банки. Много е труден... Не е трудно, ако имаш на коленки си четворка. Ако не си, си четворка нямаш на коленки, става по-труден. Но за, добро, за доброто на, на Беро е Валю с барка. Yeah. Но много... че не са много добре физически. Еми, няма как да са с толкова много мачове с толкова много ситуации. По-добре от началото на сезона, да Два го повтарям, но... Със сигурност ще, ще виждаме друг облик. А, да. Малко атлет... а, да. Отбор, който според мен е... мислиш, че има Сега ще има видеочека. А, в... Наско вкарва. от вкъщи. Так, той, вече го е разрешил. Той, го просто... той даже вижда, видеочека преди да е забил. той има пар параметри, които изчисляват топката с... Я да видим дали мога да се види, дали има... Еми... Е, отвратително повторение. Е, отвратително повторение. Сега те... От няма. Те за мрежа? Те за мрежа ли? Не, те би трябвало да се искали за... А... Той е гледа за мрежа. Сега ще видим какво се случва. Скъпо е това. Удоволствие. Удоволствие, видеочека, не знам. Мисля, че отборите нали, ги задължават да... Като, има, като си ако е телевизионен матч, те, трябва се, да е... задължително, да, да. Може да видим другите матчове, докато чакаме този видеочек, как са... Как са минали. Значи, Це, лесна победа с Шерно море, Хебър бие лесно Марек и Нефтохимик бие лесно Добрич. Значи реално без изненади. без изненади. При жените а, и тук без изненади. ЦСК бият 3.0 хектор. Марица 22 бие пада 3.0 от славия. Тук ми е мило малко по-завързано. И Марица първата първи отбор на Марица бият 2 на 3.0. И тук без изненади. Реално. Този матч, който много правилно а, е телевизионен, който да е най-интересен. Но ако това е камерата за видеочек, имаме много големи проблеми. Защото тук няма как да се види, защото качеството, само от... качеството на видеото не е добро. От тази ситуация само А, Но това е по-телевизионно. Тук говорим за, за... за по-различен фреймрейт. Но... Сайт, това не е окей за самото забавяне, доста дълго. Uh, а, да, стана до, доста дълго в а, деликатен момент, защото знаем, че видеочека в, а, в такива моменти определя много край, крайния резултат на гема и по този начин мога да. Крайния Е, резул... и това е положението. Еми... Следващия път повече. По принцип, ако няма кадър, ние видяхме и в, а, за тези, които са гледали и а, Суперкупата на Италия. А, видяхме, че съдята, като няма хубави кадри, не може да реши и си запазва решението, което е взял по време на игра. Ще видим какво. Да. Точно това, което говорихме. А, решението се запазва и в един момент е 22 на 19 във втория гем. дали това нещо може да се окаже много голямо влияние за мача. Ще видиме. по време на следващите топки. Грешка за пазар на света идея. Да, да. Не. 20... То е трудно и за то, който сервира след толкова много време да, да бие сервис. Василев влиза на сервис да бие. Много. Ситуацията, Ситуацията е, то е трудно, трудно и, за, и, и, за, и за... и за... за първия след е трудно, като се случва така, защото реално видеочека трябва да е нещо, което помага, но в този момент а, е нещо, което може да изнерви, защото тази справедливост, който би трябвало да има. А, реално, ако е сгрешил, да очака да го поправя, пък то в тази ситуация. Имаха шанс тук да да скъсат разликата, но буката на, на Беро е свърши добра работа. Доста, доста по-подредени. Еми, не, добре се втория, втория, в, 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 в... И в, сигурност смяната Лапков Димитров донесе доста Да, позитива. защото точно, точно може, донесе този, този баланс, според мен, който търсиха малко в посрещане. Но втория гем Беро е Дея, според мен, не позволи повече, отколкото трябва. Почнаха с много грешки от началото, продължиха после колебливата игра на висока топка, Мислеха се, че минат лежерно. Ми, и мисле, гейм, че ще минат пара... ле, лежерно, но. Няма, няма да е лесен матч и особено сега с... Ако изравнат гемовете Берой, ще стане много интересно. Пак ставам малко напрежение за тази топка на Беро, искаха малко да изнагледат на тази То си беше видно, че има Да. Но, видно, видно, няма букада, така че топка за Берои. Не знам как тук се... Тук имаше букада. Е ми, тук б... имаш е здоби, Не знам, цято, не знам. Да. В момента... Ритъм, ритъма на... Надея спадна драстично и Едно на едно. Гем и за почва да става, интересно. става интересно, и според мен може да стане изключително още по-интересно от емоционална гледна точка, защото му се изнерви. Да. Добре, а те се изнервиха вече. Те се изнервиха, да, особено то видеочек. ги изнерви малко. Добре, дай да да зафанем и другата тема, която си бехме подготвили в началото. Суперкупата на Италия. Което гледахме а, заедно а, в а, през седмицата с участието на Алекс Ников. Много ясно, че трябва да го подчертаваме това нещо. Как видя мачовете, как видя полуфиналите, как видя финала. Абсолютно всеки един от мачовете бяха изключително интересни на. Аз имам чувство, че италянското първенство всяка изминала година става все по-силно и по-силно. Не знам докъде ще бъде лимита, но нивото е скандално, високо. А, за жалост, нашето момче не успя да, да закичи златния медал. Като за, миналата година да, беше финалът, беше да. по същия начин. А, явно има някаква прокоба, тегне на, на Тубе. Всеки път отиват на финала, пък. Те за суперкупата, да. Купата, да, да. А, на полуфинал е изключително силно играл Тубе. Алекс Николов с 93% в атака, което... Беше, беше нещо неземно. Аз да. такъв матч. Да. Особено в Италия. А, между такива два отбора, от другата страна е Пяченце, един от, да, сме... от, от, от отборите, които най-много пари се дал и аз бе, бях изумен за по какъв начин на Убе минаха през Печенца. Да, и още е, в финала лично според мен треньора направи доста грешки, които първо с варенето на, на Бленджини, си да кажеш, да. на Убе. На да, извади Алекс, съответно играта му спадна, след това го вкара отново. Друг въпрос е, че вкара Маро Янт на, на посрещане на неговото място, което лично говорих... ние двамата не го одобряваме. Еми, е, да вкараш... А... Ян на местото на Алекс а, втора линия, сега ще ме вкараш мене на местото на Леон първа линия. За мен лично това, къде си говорихме. Защото <laughs> аз, аз съм от идеята. Аз имам една лична идея, че в момента има само един кубинец, където му посреща на високо ниво и играе в Модена. <laughs> Всичко друго, което no. е родено в Куба при мъжете е без посрещане. Окей, много здрави физически хант, а независимо, а, а, според мен е, хан трябва да разбере, а, Хант или Янти, не знам как е така, че посрещото не идва колко повече ланеца златни сваш на, на врата При кубинците, това е... Това ли на всеки начин? Имах един лав на Златко Кьосев който го питах защо в кубинците игра с толкова много ланеца златни и той ми отговори, за да не е което беше. А те някой верно ли това? Някой наистина ли след всеки изминал сезон и става все по, се по дебел, е по-дебел Еми, нормално. Еми, по скъв Са си е, са се... Еми, те тези заплати, те, <laughs> трябва да се видят. Лесно е, ти го виждаш така, но той трябва да е и ей, замал съм, подписал съм нов договор, <laughs> разиш. <различни? laughs> Другото, което е за, за финала, от другата страна беше огледално на Семенюк, беше огледален на Алекс спрямо полуфинала mm -hmm. смисъл, 8 минути изигра изключително силен матч. Мислех си че Леон ще има по голяма заслуга за победата реално. А, не знам явно за след травмата която получи и операцията която претърпя все още не мога да, да влезе в ритъма, в който сме го виждали реално. Той а, извиня, че те прекъсвам той а, а интервюто след а, матча каза а, за разлика от следващата година трябва да взимам повече нещата в мои ръце по някакъв начин да, съ, да съм да съм по-отговорен на това, което аз правя да ме трябва да взимам малко по-кардинални решения а, може би това а, иска да каже, че някои топки да ги, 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 ги играл а, за нали, да се да се играят, да не, да не така е, аз трябва астра топката на земята, защото отбора бие, което аз много ясно е един от най-големите волейболисти последните 15 години. Но Оренцети ме изненада изключително много, защото а, каза, той аз си имам много малка заслуга, защото малко сме работили с тези момчета и браво на момчета, че той Оренцети е много добър комуникатор в това нещо много пъти да а, да не искат той да се изяви като, а, като заслуга да даде повече заслуга на съсателите, което е изключително интелигентно, защото той е много, много добър комуникатор. Не, но... знае, че те да прекъсвам, да. както обратно от другата страна, Бленджини... е... Са, Бленджини, Бленджини а, в Италия е а, е смятан не за най-симпатичния комуникатор, а, защото а, особено като беше тренер на национал отбор, имаше такива изказвания малко а, че отбор е. Там, благодарение на него, много ясно, че има много заслуги Бленджини а, за, за това, което е направил в Убе, Но според мен а, тези четири отбора, мога да сложа даже и Модена и Верона в тези шест отбора в Италия играят наистина буквално друг спорт, това, което, което е спрямано. Защото Виждаме много, много силно ниво на полуфинала. Кази представяме, че а, отбор като Пяченца, който е буквално построен от суперзвезди, а, не мога да стигне до финала. И със смяната на треньора, със смяната на треньора, който а, отиде е Анастази, проблемите останаха същите като миналата година. И с това нещо искам да те попитам малко провокация. Мислиш ли, че може проблема да е Близарт в Пяченца Тази година. Аз смятам, че не. Ти смяташ, че не. А мога да ти не кажа, че... Не по-добра опция, в която... Много ясно, че те в... говорим за Феномен, топ, 3, смисъл, тром, да. топ 3, топ 4 в на света. По-скоро мисля, че не. не. Не говоря чак от гледна точка на, на, на качеството, което не се коментират. Като държани. Защото видях в полуфинала, като нещата не вървеха, той е капитан на пяченца, много егоизъм от него е гледна точка. И с влизането на след контузията на, на Романо, с влизането на, на Джирони с някакви изблици на, на, на гняв, които според мен не подхождат а, на такъв съзнател Той е здрав характер, много ясно. М това го подчертавам, защото имаше много хубава почивка на Настази, който а, каза, ние трябва да търсим екселен. Демек трябва да сме а, нещо а, на много високо качество, защото не е зор само да оставяме топката на 5-6 метър. Да, като ни дойде лесна топка, ние трябва да имаме двоен плюс. Че Демек, а, вие сте тук в трудни моменти да правите най-доброто. Че Демек, в един момент има мачове, които ти наистина, наистина трябва да правиш нещо невероятно, защото те от другата страна правят нещо да. невероятно. Съответно, ти трябва да надскочиш да. и своите възможности. Аз това нещо, дето ти го казвам, съм го виждал при повечето френски състезатели, да кажем. Mm -hmm. uh, имат го то темперамент uh, и така нататък. Когато не им върви, гледат да си го изкарат повече mm -hmm. на, на другите състезатели, изкарат си гнява. Uh, виждал съм го най-вече при Анга 5, това нещо съм го забелязал. Uh, но смятам, че със сигурност те ще са един от отборите, в които ще се борят да, да стават шампиони в Италия. Но, както сме виждали преди в годините, дори най-стойностният отбор с най-добрите състезатели не винаги успява да. Да, да, там, например, в, в, в Италия. Че... Италия... Някога е нож, две, да острията това нещо. А, да, в Италия поне а, първите четири отбора, бих казал, 4 пет отбора имат съсатели, които правят разлика. Особено те в супер, в суперкупата. Мисля, че от Лоренцети беше най-добрия пофер за Перуджа, защото трябваше някой човек малко да да е филтър между отбор и президента. Сирчи, президента на, на Перуджа, хората, които в Италия се интересуват от италянски волево, е, знаят, че е президент, който е изключително близко до отбора, иска а, резултатите много ясно, винаги са на топ. Инвестициите е отбора, който е, струва най-много в Италия. Е, е, ам, е, Перуджа миналата година спечелиха всичките мачове в редовния сезон и не можаха да станат шампиони, даже а, не можаха да играят и финал. А, да, миналата година спечелиха суперкупата. Да. Значи, Демекта суперкупа, а, дано да не, да не е на кръг, като миналата суперкупа. Но Оренцети е правилният профил спортмене за, а, за Перуджа с отбора, който има сега. Другото, което мисля, че може да е а, много добре за Перуджа, е, че Оренцети дава различен менеджмент на, на четворките. Защото Плотински се контузи на, на полуфинал, който игра страхотен матч. Реално той обърна събитията в матча. А, и, и успокояването на, на, на Семенюк и на Леон Нали? И дойде малко от това нещо, че нямаше альтернатива в ротациите на реално на, на отбора. Реагирах от 2 на 0. 3 на 2 обърнаха. С, имаха и два, два матчбола. Едната топка беше Алекс можеше да затвори а, а, матча, но наистина на това ниво много малко е разликата между да. ситуациите, но а, ние само трябва да се радваме Алекс, ако е това в национал отбор. Защото реал, реално ако Алекс е такъв в националния отбор, може наистина следващия треньор да, както ще бъде 100% да построи отбора около него. А, мисля, че трябва да работи малко повече в посрещане. Мисля, че трябва да работи малко повече в посрещане, защото спортмен той може да посреща много по-добре. Той самия каза, каза интервюто след, след полуфинала, благодарение на, на Баласо и на, и на Зайцев, че му помагат много в посрещане. И той като посреща добре, я атакува и добре. Това да, но според мен той, той може, може да стане от... да затвори кръга, като... Като дигне малко процента на посрещане и няма по-добро место да го направиш в Италия, да. защото там сервизът е наистина, наистина на топ ниво. <към> Виждаме, че тук втория гем, третия гем много, много завързано и според мен това е горе долу ситуацията, която искаше Бероя още от началото, защото стана точка за точка. Не бих казал, че те вълът, а... Играта, но... Този гейм е... Само това, че игра точка за точка... Е... Това игра точка говорим... за, за точка и а, според мен, както си говорихме с, а, с повечето мачове, тази седмица на, на Дея, Беро е може да може да извлече нещо много хубава топка на, на Спас Верф. А Спасе човека, както казахме преди, с човека, който ще направи разликата. Така че няма какво да много да много хубава топка на тройна бука да по постреди Видяхме смяна а, в подбора на Деа Блезна Иванов на местото на Мадалош. Така, е? така ли се да. произнася? Ти си повече по, по тя. Мадалос. мадаус. мадаус. А, да, на защото да. се Бързим, че. Така че а, ще, ще, видиме дали ще използват. Той не е много ръстов Иванов на а, на Букада. Не, излагахте. А, не, той е Василев. Василев. Да. Не, е той влизаше да. на края да, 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 на селис. Да, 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 да. аз бърках. Мача на Диа си почва да си става все по-труден и по-труден. Въпреки, че в момента водят в третия гейм, но не, да. не изглеждат много-много добре на игрището като цяло. 90 часа и 45 минути. Сега ли? Да, 94 минути лайф. Да, да видим сега. Тук. Много ясно е, брат. Напускани, напускани. А, Яни, върни се, моля. А, голяма работа. Няма кой да... Те ни гледат трима човека, така че спокойно. Малко съм червен, тук да, е, тук е, ще... мача си върви как си. 10 на 9 за ДЕА в третия гейм също Берое и положението е че Дея ще трябва да се помъчи повече отколкото трябва срещу този саперник, така че за който, който очаква бърза победа за Дея, няма как да да остана удоволен. Но хубава топка на Спас Байрев. Докато ще има видеочек. Дано качеството на, на, топката да е качеството на, на картината да е по-добре. Да видиме. Тук е очевидна топката пикната на блокада. Няма как този път видеочека да не го покаже. Този път видяха един видеочек. Тома път нямаш как да не го видя този видеочек. Това имаш един брутален тук. Спас а, ги лекува тук. Я да видим, според мен е къде дозе същата, същата също решение, където взе Миро Живков да вкара посреща четворка. Е, само, еми, това е. Това е сега да, така. Е. Няма, защото, просто защото сме на, в, в YouTube. Еми, дали са научени или не са научени? Да, дигни си тук, лайфа. Но продължаваме напред. Продължаваме... Не, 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 да не, не казвайте. така. Го... в, в прекрасния свят на нашата, на нашата политика. Не, не. Неориентиран централен. Ти как го виждаш? Ти как... Occurs... Дого, много, пъти съм го виждал. Добре, с колко неориентирани централни си играл в си? Следващия въпрос. Next. Не, татовка беше за вау, един много направо. В Унгария имаше един много неориентиран. Много. Много, брат. Това беше най неориентирания Той е викаш? В смисъл, пократително нещо. Да ме как... От те, които трябва човек да, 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 с него да му помага в игрището. Нищо не може да му помага Ти знаеш кое е бъдещето? Бъдещето е... е а а... Б... ай, са централни. <сълт> <сълт> а, да, това... Не, бъдещето е... А... според мен да се играе нещо с, като каски и, а, и да такова, и да има микрофон и, и да, да, има а, човек като, както в американския футбол, където с Клотърбека треньора му, му говори лайф тук в uh, си с едни импланти вътре и му говори на стоп. Uh... Спас uh, шоу, да ти кажа истината. Bye, Спас игра 8, Спас, няма какво стане. Ще Според но мен. Е от... ще ги е носи е от... цял сезон. Няма какво стане. Със сято, който не е много Рустов, но има хуа ръка, да бързо и удря топката. И видяхме много вариации. Така че ще видим някой. Трябва малко на Бероя, някой малко да помогне на 4. Да. Трябва особено висока топка. Някой трябва да помогне на 4. Защото то е ясно, че с Василив влизането ще гледат да не грешат чак толкова много а, Дея. Но дея бавно, но славно си върват към това, което, за, това за което са дошли реално в страната. За трите заговор. точки, да. Видяхме защита. Защита. Аз стана, Виждаме, че а, а, Желев според мен още не е в топ форма, защото по принцип е сата, който я фаща малко по-високо. Който и ти си виждал как, и как тренира в залата фитнес, чето е много, много, добър, много голям професионалист, но виждаме, че още не е възстановен на 100%, защото отскока още не му е на макс. Но да я си играе с огъня, като са много близко в резултата, две-три точки, виждаме и някои неточности, някои разминавания с Братоев, с Ники Николов. Няма ако... Няма да... Нямаше да... Нямаше да е интересно и за хората, които го гледат вкъщи, ако мача беше завършил 3-0. Да това е много хубава реклама, защото особено отбори като, като Бероя, които всяка точка за тях е изключително важна. Да може да, да вземат малко самочувствие, защото като почваш шампионат с три загуби подред, самочувствието няма как да. Е и до коледа не има, ти да нямат и да. До коледа са, те нямат проблеми финансово. Хубавото, че а, имат Беро е има добра структура, залът, имат добри условия. А, с всички хора, които сме говорили, които са играли там, са много доволни от условията. А, перфектното е да, да играеш волейбол и да мислиш само, да, само, за, това, да. само за за залата. То, реално, това е едно от най-важните неща, за които и трябва да. да, се погрижи и, дали някой да, то, то, това е, защото ние сега а, та първа според мен е, при жените трябва да се изграждат такъв професионализъм, а, трябва да се изграждат а, а, ако искаме нали, това развитие на младите, а, тези млади съседатели трябва да мислят само за, за волейбола, трябва да мислят само за а, да нямат странични проблеми, например, как да, да стигнат до края на месеца. Сега, клубовете по-сериозните гарантират това нещо, но... Но са малко. Но, но още не са чак толкова много клубовете, които могат и гарантират на 18-19 години да взимаш, ако даже да не, да не живееш с вашите нали, в къщи, за да си тотален професионалист. Виждаме пак проблеми с видеочека. но допълнително. Едни допълнителни дразги, които се на един от двата отбора ще повлияе. По-скоро бих казал, че в момента влияе на но... Ами. Много, много. Малко и това е на, на, а, на Жор брат, Той е в малко това му е стила на играта, нали? Той търси винаги малко конфликт, малко това, това сме говорили и много пъти. и в като хойме да коментираме мачовете за Макспорт. Той им път го търси малко, така, защото... Нарочно, и нарочно малко стимули. Да... Некои път даже това е един от малкото създатели, които ако има а, тази, тези дразги, играе по-добре. Защото да. много хора, много хора, викат той ако е нервен, играе. Не, той според мен е, Братов е един от малкото, който като е нервен, но играе по-добре, отколкото като е има някой, спокоен. Като пък ще се разсеят от това нещо. Да, да, пара, да. Ти ще им на нивото, нивото, Това е по-тотално по обратното. Да, да, просто това си зависи от характер, зависи от много работи. Още един видеочек, който ще иска а... тази е много трудно. Дали има докосване от, от навали. малко трудно А, има. Има. Отско, има. има, има. да. Но пак, пак темата на, на това. Дали... Това може да се види. Сега, ако е честно, това би трябвало да е топка за, за, за дея. Танто за танто. Е, Еми да, защото тук в един момент за мен има, има докосване, но. Това, което виждаме, ние. Ще се направиме, качат... че не го виждаме. <съква> не, се направиме, го виждаме. Тук според мен е нещата я да видиме. Я... Дали ще успешен не успешен чека. Кач. И сега, и, и сега, я да видим. А, тук има и по-добре такова. Но наистина не не има само една камера, която Еми. може да го покаже. Да, само, значи, а, са, а, поне аз с това, където почнахме с, с подкаста, малко се поинтересувах, нали, на, за видеотехника, аудиотехника. Това. А, дава се по-тъмно, защото просто фрейм рейта, нали, качеството, нали. Но, ето сега са много прави. Много. Сега ще искат за мрежа. Ще искат. За газане. За. Дамата първа линия. Тотално объркват ситуацията. Този матч според мен ще завърши към един час утрен обяд. С гледане на видеочек. той няма как. Той иска да каже, че. Но. Но объркана ситуацията. А, а, Те го таковаха малко да... Те ги объркаха. Да, да се подразни и той да не само са да са да А... Да, я, като давам интервю да пред така, да после като трябва да гледам мачовете <сък> някои работи, още видео чека. Но, ето, трябва да има микрофони, трябва да има микрофони, да, Сателите да. трябва да имат микрофони. Трябва да имат микрофони, за да се чуят Както вече... Не в... знам, не ме ми харесва. Не ми харесва се... е е това. Така. интересните малко, неща, които... Малко тая, та българската, малко е. Това, е... така. Жалко, това че... не мога да избяга от нас. То си ни е вроден. А, затова винаги съм как... Аз просто тия ще ни спаси. Тази просто тия ни спаси едно така. Защото, я не за коя топка иска точно престъпване. А то иска на разпределителя. Ма той е падна на, третия метър. Не знам, не знам. наистина няма как. То, то, то матч ще, днешна, ще завърши М в 12 часа. Но както е, ние произведаме. Това е маратон. Лайф мат, маратон. Поне единственото позитивно, макар че ни гледат трима човека, че виото ни е много качество. Не, а... това е едно. Има Малко ютуб канали имат такова качество. Е, тук, така. <laughs> Даже нашата камера, мога да ти кажа, че нашата камера е по-хубава <laughs> от тази на Виечек. <laughs> да. Беше в рамките на истината. <laughs> Uh, сега този матч, какво, какво ще го правим този матч? Като е Искам на... вече да идва следващата ситуация с видеочек. Аз очаквам видеочек. До... Значи, за мен тук трябва да имат право на 8 видеочек. този гем трябва да, е, трябва да бият рекорда на, на чакане на видеочек. Видеочек forever. И ще има one hour later. И а, те се още глядат, те го гледат, видеочек и и се чуят какво стана. И скролват, като в TikTok, скролват видеочек. Валио го нервирах и реши да направи един аз. Реши да вземе нещата в свои О, ръце. Да. е тая хубава. И виждаме, вижда, той много много рамо и топката на север, Почивка за Мироживков надя нещо друго да да сбърка Амбратоев в сервиза. Ще видим. Няма как да да се остават лесно Берое, защото я да видим следващите матчове към с кого с кого с кой отбор играят Берое. календара на Суперлигата. Цъкни на тях. А, а, като цъкнеш на тях, ще ти ще излезе. Да, да, само техните мачове. Ага. Чакай сега да видиме. Беро е кой, с кой играе следващия. През това време е Валио бърка сервиза. Играят. Имат отменен матч. Който е следващия, да. Отменен матч на. Значи, ето, следващия. На 16-ти Беро е Раковски. Тук би трябвало да са Три точки за Берое. И после гостуват в а, Добрич. Играят вкъщи с, с Разогдемек. Като си представяме, че отменения матч с а, Нефтохимик заради Купата на шампионите, защото играят в, Рум... в Румъния, мисля, че играят Нефтохимик. А сега ще три са за Беро е мога да направи точки. Защото после играе в с, а, а, с ЦСК, играе в Дупница. Може да открадне и от Дупница нещо. Да, от Дупница, да, също е отбор, който е. И после е Монтана и Левски, които там до края на, на, на тази година виждам трудно трудни точки за, за Берое, но след този матч, реално, а, програмата на, на Бероя става малко по-лесна. Да видим програмата на, на Дея. Спас Байрев на сервис при 20 на 19 за Дея, така че ще видим. Това е изключително важен момент. Значи Дея имат а, а матч с ЦСК в къщи следващия, значи тежък съперник за, Дея. И после играят с Марек и после играят Чалендж на 21-11 на този месец. Демек, програмата на Тежичко. Тежичко най-вероятно мача с Левски ще, ще бъде преместен, но а... Идея със сигурност uh, ще трябва да има някаква ротация на хората, защото това, което виждаме, ще се наложи в някои мачове да се пуснат uh, изсъстателите, които са в по-лесните на пейката. Мага, че лесни, Макар, че лесни и... няма, защото ти в един момент Ай, врага, това в лесния не си матч си трябва мисли, да преш не, точки е. са. Но ясно, ясно няма кой да те чака. Другото трябва. интересно е, кога ще, как ще разпределят uh, мачовете, които са отменени, защото те не са никак малко. И да, през които седмици ще бъдат а, сложени. Най-вероятно ще е към края на, на първия полусезон. Да, най-вероятно тогава, когато има пауза, ще има. Ще са повечето такива матчове. виждаме не чак толкова силен сервис да го държат. Определено можаха организирата атака тук. Дея фрибол за, за Берое и много лека грешка. Ами Ста... лека беше много важна топката тази. желез не можа да забие по диагонала и Мирозна от реакцията му се вижда, че знаеше много добре, че тази топка Също беше изключена. Беше важен момент, защото пак Димитров беше на сервис, можеше да стане по-интересно положението. А... Как я виждаш на, на Василев, а... независимо, че сега сбърка на сервиса, как а... влизането му от пейката? Страхотно включване. Да добре се Играта... Малко Mm, даде да малко повече стабилност Да, балансиор. Малко балансиор. Тако. Тази топка заби е една хубава топка по правата. Зато, и... на, на, бърза топка повече създател, който е малко по-динамичен. И, двата, и направиха две доста сполучливи смени, което говори много добре за тях. Още една много важна топка. Съответно и матч стана по-интересен, защото ако Мирослав Живков не беше направил тази смена с двете четворки, най-вероятно матч си отиваше 3-0. Виждаме малко неточности от двете страни, особено при подаването на фрибола, обработването на втората топка. Е, това според мен е една от най-големите разлика между uh, топ волейбола, който гледаме в Европа и нашия волейбол, който гледаме тук. Uh, може да изглеждат а, много прости, детални такива работи, но в дългосрочен план това прави разликата изключително много, защото а, хубавата организация на контратака е а, на базата абсолютно на, на модерния волево. Даже а, треньори на много високо ниво отнемат изключително много време за да тренят тези топки, особено подаването на централния, второто подаване на централен не всички имат хора като Лукарели, които за мен е като четворките от най-хуите разпределители, това, ако играя разпределител. Малко на времето като Ковачевич, където игра разпределител един мач в който го а, спечелиха. Така че Мо съжаление, когато обясняваш тези работи на, на, и на млади състоятели и много пъти те подценяват или го правят в началото на тренировката, която не го правиш с супер внимание, но като дойде мача, ето сега видяхме една топка, която... Ми, Пак не беше поцениха, дигна, ми, да. И... Пак топката, топката не беше подадена по най-добър начин за Варобратов. Варо Изнервяне. Да, да, това топката... според мен това, това беше поче от нерви. И дали може тук да видиме... А... Берое да поднесе изненадата а, за сега в днешния, в, в днешния кръг с да мога да поведе 2 на 1. 23 на, на 22 за Бероя. 23 равни. Аз със сигурност ще е разковничето Да, който... трябва да видим кой сега е на сервис. А, мисля, че Жоро Братов е на сервис. Не, не ники. ники. И ще има смяна на забукада. Най-вероятно влиза. Най-високи е ли волебойства в България? Не знаеш. Би трябвало. Който влезе в втора лига. <съща> <съща> <27, съща> за защита. <съща> Айде. Да. Да. Може би да пречи. Може влезнат... Да, той е на втора линия, като си дигне ръце. Захар. От другата страна нищо не вижда. Или може би попречи на Ники Ников да, да сбърка сервиса. Той не вижда мрежата. тук не знам. Смяна засада. сада. Да, Я... принцип, доста нелогична смяна. Ама... Не, извади Лучиков в втора линия за, за тато. Ама той. Аз не виждам логика. Почивка. Странни работи така? се случват. Uh, мисля, че видео чека повлия на абсурд... Мисля, че видео чека направи много <рък> по-интересно -по положението. И виждаме uh, напрежение <рък> в uh, напейката. Uh, не е лесно. Не, не е лесно на никого. Защото uh, тук uh, може би точно това, къде си говорихме, че с uh, до много е нервира. На, на, пейката с под погледа на Дочев, който го гледаше много със сигурност с много голем интерес. Дочев може и да... Реве му се. къде да му се реве. Дочев мой, да се малко... Те, може да се премести с малко... може да седна. Дали мога Дочев да седне на пейката? Докато... Не е лесно. И сега... Е, а, не, тук... се виждат не постоянно. се вижда постоянно. Ниска топка, ниска топка на такова. Много дискусии, много напрежение в Дея. Не знам дали това нещо е добре за целият колектив. Не само за по-опитните съседатели. 24 равни. В цялата агония на този гейм, който видяхме абсолютно всичко, само къде да видяхме една русалка <съква> минава на третия метър. Много важна топка извадена на Деа. контратака и Валио Братов не може да да я пусне добре от другата страна. И е 25 на 24. Да, игра, да се върне топката за подсигуряване. според мен е остро я е пусна. Но тази може да се подсигури. 25. А, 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 ако този гем го вземат, Бероя, какво ни, на очаква, прежение, в четв... <laughs> <laughs> какво ни очаква на четвъртия гем? Напрежението ще е, че скрия, според мене. А, с фот. А, Желев, а, Захари Влезна и според мен... Не, не, не. Топка... топка според мен беше много бъркана. Ето, сега ще трябва да искат видеочек. Ама, ти нали знаеш, че в България видеочек за бъркана топка няма. Това не е в Италия да има за бъркана топка. И това и за мен е... А, от, от не, не е тази камера. Ето. А, чакай сега. Може и да има вече. Не, не, според мен не би, не би трябвало да има. Трябва да има мрежа. Той е трябва да искал за мрежа. Защото той, ако, не, да се той, той ако не е пипнал мрежата, ако не е пипнал мрежата, а, няма какво да... Но доста конфузни ситуации се получават днес. Не знам. На този матч, според мен, е... не е тегав само за нас <laughs> да го коментираме, е тегав и за тези, които са в судито мисля, че след, с, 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 а, този съдя ще трябва да се почине няколко кръг от този матч. Чак след коледа ще <сък> има <сък> матч, който да е си <сък> Я да видим. Ето сега тук в момента няма как да се види. Абсурд. Не, то, че според мен е, че... че Ако го така. Не, е. не, то, че няма мрежа, няма мрежа. то, то, то беше очевидно, че няма мрежа. Той иска мрежа, но реално тази топка трябва да иска за бъркана. А което само в Италия го има, защото има международно ниво. Дова това е Равно, то се случва точно пред очите на съдята. а, според, да мен, мога... според е тук. Според мен е тук съдята не искаше да си създава проблем. <сък> тук това е. Нищо след мача ще му го създадат. <сък> Чай да ви ме са. Тук Кабайо, Кабайо много хубаво затвори диагонала. Тук грешка на ваше... страна на, на нападателя да, да реши да напада през централния. Тук Реално сега пращат Захари в, а, а, срещу, срещу, Спас и той им прави блокада. Ето, ето, невероятна смяна. И две на едно за Дея. И, буквално Дея се измъкнаха от тада. Измъкнаха се от тада. Та там топка нали, беше много а, спорна, където е така, но според мен трябваше тук да, да скочи за бука, да се пребори Димитров, не да го направи. И виждаме невероятния скайлайн над, на... град Стара Загора. На град Стара Загора, след големите скайлайни, където видяхме <laughs> в Бургас. И, и така. Добре, оставам те за малко сам, защото и аз като теб. <laughs> и ти като мен. И аз като теб. <laughs> тегаво. Много тегаво. тегаво. Направо. Имам чуш, че сме от 5 часа тук. <laughs> О, със сигурност сега четвъртия гейм ще е доста интересен, но лично аз смятам, че Дея би трябвало да си го вземат доста по-лесно. Но ще видим. Всичко очакваме вече. който ни гледа, ако иска, може да коментира нещо, да дава идеи. че един срещу друг са Алексей и Кабайо. Доста голямо превъзходство от страна Теодор Тодоров. Само единствено букарите са им 3 на 3 и нито един няма точка от сервис. Не още. Пас Бадев с 23 точки. Е, това го бехме Е, при 20... това беше по-малко. Това беше. Това го бехме с 25 точки. Ще, Ше, ги измъкне. Това е ясно. Яме точките. А, Дея има две точки повече. В Интересното е, че Беро е... Няма все още точка от сервис, което за отбор, който е домакин малко. Не говори много добре като цяло. За мен лично да ти така е истината, верно, че тук леко изпуснаха малко, малко накрая, според мен е трябваше да са малко по-лоши. Буквално изпоснаха. Малко, Изпуснаха малко ситуациите. А, но. <съща> да, сервиза, сервиза а, м според мен идеята, идеята в момента, поне не ги виждат много брилянтни физически да колко се може повече да ги държат под напрежение с флота. Ако има такава идеята, със сигурност не е лоша. Еми за малко да поведат 2 на едно. Сега този гейм... Шест човека. Да. Почвам да се пита. <laughs> <laughs> а... нямаме... Не, е, според мен те са сбъркали са... Некои се прибират от другите мачове. <laughs> Ето, Пак, че, напреже, о, още, още не е да да първи вече. Това е уникално. Само в България може. Ма... Значи, дискусии преди да почне. Тук има. Ето, тук, тук трябваше да има. Микро... Трябваше да, да, да знаем какво се случва, за съжаление. Нямаше как. Те се скараха преди да... И Желеф отива на сервис, той по принцип бие със скок. Това е ясно, че в момента бие флот заради. А, Ето, че тук. тук Отново да, от видеочек, видеочек още при 0 е първата на 0, точка. Но за, за мен беше, това е много, много голям фишек. Не, тук, тук, тук според мен няма как ни. Е, да... важното е да има видео. Да, трябва да си иска видеочек. Ако трябва на всяка ситуация, Не. Тук трябва видеочек. Трябва да се играе без. Без волебол, само с видеочек. Бау, бау, бау. Не. Всяка ситуация се приема. ситуация видеочек. <сък> <сък> Имаше един човек там до, до тях, ето, и той гледаше видеочек. Той си тръгне, защото се отказа. <сък> не знам. Трябва да има статистика, кой, кой мача с най-много видеочекове. Този, според мен, е едно напред. Я да видим какво става. Няма. Много налече. Не. Тук само в първия съд я видя. Оре. Добре, добре почваме yeah. с, с... Мисля, че това е мача на видеочековете. Паднахме пак на 4 виута. Е, е, желев не мога да рискувам. Сега сервиза е, са... Се... За мен... Особено, особено, в тези ситуации трябва да бият да в Валю Братов като първа линия да мога малко за, за да го затруднат за да, да, да малко в атака. Е да се опитат да го разклатят. Нещо разминава на Телкиски с Димитров. Тук може да ж, се свири фауно. Той мисля, че съдята свири двойно удар. Двойно удар ли се? Да не можеше да сфири питната на блок, защото... <laughs> Опа, почнах... Че... Стана интересно, защото почнах да. погледи през мрежата. А това с... А... Това с Дея може... Как, как мога да повлияе? Да ме... Малко... Дали, дали не е в, точно в техния... В, да в няма, техни води. Да няма с техните така мани по Не знам според. Макар, че а... в такава битка се си мисля, че Т... Дея... я ще мога да ги, изложи, да ги да ги Но ето, че и четвъртия гейм почва доста трудничко. А... За отбора Мога да ти кажа, че аз съм за да гледаме Тайбрек. Тук, тук, тук трябва да е... Тай... Тайбрек с видеочек. Т искам тай... е... Аз бих взел видеочек при 0 на 0. <сълз> Може ли? За, за ситуация на предишния гейм. Слушай, това е гениално. Взимаш видеочек да преброят колко са има вътре. И камерата. <сíns> <сíns> И камерата един, два, три, Нямаме, нямаме камера да, пробриме да хората вътре. След 20-я видеочек в този матч. Не, токато беше вътре. Не знам, те нямат съседател, който според мен е... А, м, валю, валю в последните години според мен е, по, може да е по-ефективен, като играе далеч от разплитаване. Не знам защо така. Макар, че той... Винаги е почти винаги... Да, винаги така, е, да е по Спас бай... Продължава Спас бай да ги лекува. сега тази въртележка, тази рот, ротация, където ще имат БРО е най-важната, където спасена на сервис. Но... Но... Почват... Почва да се вижда малко, а, че са напредела на, на психическите сили, не само на физическите идеи, защото наистина виждаме реакциите на всяка грешка, на всяка топка. А, не е за отбор, който е сигурен а, какво прави и, и имам чувство, че се надяват нещата да, да, да минат от само себе си, не почти да. Защото, Миналия гем реално го измъкнаха с много спорна ситуация с там. С, да, с а, спорна ситуация там. Определено не играят добре. А, ще видим как а, ще се развие а, не само този гейм, и следващите матчове на Дея, защото по принцип а, а, инвестицията в този отбор не е малка и със сигурност, ако повторят сезона от миналата година ще, ще е лек провал за според мен да. за това, което са построили в последните години. Но не, не е само са, изключително опитен отбор, но със сигурност на къде не му е лесно да тези силни характери, които имат в а, игрището и с Братоеви и с с другите опитни състатели да, да мога да, ги менажира по, по най-добрия начин. Ето как един, една неорганизация в една, да кажем, проста система, като видеочека, как може да... Според мен, може би идея малко се фанеха в този капан на, на напрежението, което ми е малко странно. Другото нещо, което на мен ми е изключително много странно, е, че ние... А... Uh, Стефан Чавдаров, който е национален съседател, стои на пейката в Д. Да. Ето това нещо е свързано с това, което казвахме от началото, когато коментирахме изборите, които се правят uh, в, uh, във федерацията, как състезатели, които не са титуляри в, uh, или в некои състави, после влизат в националния Според мен е, ако си на пейката в а, Перуджа или в а, Модена или в където и да е, разбирам, ама ти ако не греш в България yeah. и после в национал отбор, нещо не, не е окей. Okay. А... Най-низкият в игрището на, на Дея направи букада на най синя нападата на Берое. Че значи, Берое реално върха с две точки, но една-две Едно-две неразбирателства и... Да, да, да то... То, се вършат то е много ясно, че после колкото отива напред, опита, който, който има Дея, ето го видяхме го с тази топка на Братоев, който... А... И с е, малко нахалство. Еми да, е ми то, то в един момент, ти като виждаш, че нещата не върват, трябва да си малко по-нахален. Независимо, че резултата сега в момента вижда Дея а, да води, но реално в момента не гледаме един матч, който технически е вау. Интересен е, изключително интересен е матч, защото е много емоционален. Да, и според мен е малко и не тяна, неточностите от видеочека, и малко и съдята. И... По-скоро те направиха матча. Да, те го направиха по-интересен, по да, да по-интересен, защото в един момент Бероя, Бероя, Бероя ако... Загуби това матч 3 на 1, ще, ще се чувства, че е дал достатъчно, за да вземе поне точка и вкъщи нищо не е постигнал. Ще е така, точка за точка, ще е целият... целият... целият матч е точка за точка, докато според мен е, мисля, че буквално да се решат последните две, две, отигравания. 24 Сайрос... на 24. 24 видеочек, но <approve> ясно. Но странно, защото uh, в миналите, според мен е някой път, даже от залата, в миналите години в някои зали, зали се вижда по-добре, в някои зали... Да. Не, Проблемът е, no, че no. Даваха от една и съща камера повторената за видеочека и... Mm -hmm. Примерно, ако има много малко докосване в пръстите, е малко трудно. Е, eh, да, да, да то, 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 това е най-трудното според мен, не чак толкова. Много ми е интересно, кой е този спонсор Брадърс. Чекни го. Не, дея, дея, в момента според мен кара много на, на емоции, отколкото на, на... Мога да ти кажа, че ако а, а, спечели идея, Василев а, трупа изключително много точки в този състав, защото да. стана при аз и... Тук е малко и пак топката падна буквално един метър вътре, но свързано е, свързано е с, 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 сигурност Мироживков посрещането ще трябва да го стабилизира, защото това е, това е най голям проблем на този отбор, независимо, че е Лапков не е в игрището, където но това е проблема на отбора. Трябва да е леко по-прецизен в някои ситуации. Сега тук Сервиза, според мен не беше изключително труден. Но... Не се знае кога, къде доше може да стои на пейката. Но макар, че ние го видяхме, че, той, че стои той, точно зад. Той е, си е, беше. Той си реално си беше <кък> на пейката, но съвсем друго е да, да си водиш мача, да, да го усещаш отвътре. От и сега сигурно са Саблеканът ще има какво да каже на своето момче, защото видимо беше... Има, е, той беше много досто. едосен, защото нещата не върват и, а, и това другото, което според мен е, е изключително изнервящо той за един треньор е да се коментира абсолютно всяка точка. Да. То това е... Коментираш всяка топка, бубум, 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 в един момент не мога да си нон-стоп no под... А защото виждаме особено е такива трудни, труд, трудни, матчове, където а, буквално тези момчета а, вече 2 часа волейбол, реално от 2 часа волейбол и а, с много паузи заради видеочека, чека труден матч, труден матч в много аспекти, не е само технически, особено психологически изключително тегав матч и за двата отбора, и за коментаторите на Макс Спорт, където видяхме Ивал Пампулов да търси информация. За следващия видеочек. За следващия видеочек. <рис Ryan> Кога ще бъде той? Аз Ивал би го сложил да, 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 той да прави видеочека. Ето тук отново малко на Ма... тези, тези работи, според мен, са малко на телкийските, те някой път е много предсказуем за някои топки. Създател, който е 2 метра разпределител. Видяхме, особено при централните 2-3 пъти да му направят опция на, на някои топки. Със силно са го разгадали, със сигурност го усещат малко повече. До миналата година Мирослав Живков доста повече, правеше доста повече смени от, на поста разпредител. Ми, реши, а, за, мен, за, за, мен, лично не съм много голям фен на на, а, на сменянето много на, на пост, пост, или диагонал. А, защото за мен трябва да има разлика между, между първи и втори разпределител, Особено при разпределителите. Защото това, а, това, е стара поговорка на Веласко, където казваше аз не мога да взема първи и втори разпределител на същото ниво. Защото това буквално мога да ми разбие съблекалнията. Защото а, аз трябва да реша кой ще е титуляр и кой цяла година ще е, е помага от, от пейката. Сега има такива, които са на, на високо ниво, които са много опитни на времето Монополи, например, на, на УБ. той беше капитан много години изкарат. Той беше много добър втори а, а, втори а, разпределител, защото перфектен като влезне, да помогне малко с сервис, но ти знаеш, че ти го взимаш за втори разпределител. И съответно той знае. И той го знае, но ясно, че никой, никой не го лъже. Нали? Той няма амбиции нали, да, да играе са, пред него. Имаше много големи Волейболисти, но идеята е като тотално някой път. Нали, но не е да кажеш, един гейм го губи и аз нямам разпит. Това нещо за мен лично е много голяма грешка и, не, и повечето млади треньори, това е много, много важно да... да като стру, си построят един отбор, нали, им дават шанс да при мъжете или при жените, да построят един отбор, който да няма чак толкова голяма а, да има голяма разлика особено в постове, които се решават които се решават нещата които са на мен, за мен за диагонала и а, за и за защото това са постове, като има само един състезател да. така че а, са четворките винаги в повечето отбори има една четворка, която е, е, е твърд титуляр, другата четворка а, се бори за местото, както например са Хебър, ако трябва да говорим за Хебър, Хебър в момента има 4 централни, които могат да играят и четиримата. А, нали, знаеш, че не е лесно а, ти да, да, не се чувстваш титуляр нали, на всеки матч, да знаеш, че да си тренирал добре, да знаеш, че ще има такива ротация. Това, тези работи трябва да се говорят, като се строи отбор. Да ме, то се знае, че няма, кой да ти гарантира титулярното място но-стоп, но в един момент, като се построя един такъв отбор, трябва да се знае кой ще, кой ще е титуляр, кой не. В много ситуации това нещо помага, помага за менеджмента и на отбора. Защото за мен трябва да има първа шестица и втора шестица. Да, да, да. За мен но, това. лично аз смятам, че отбора на Берой би играл. Така добре, както с а, единия, така и с другия Да, разприятия. да, да, със сигурност, със сигурност. Не... със сигурност няма някаква страшна разлика между двамата, да кажеш, не, примерно. Не, не, виждали сме миналите години, не е имало такава, такава разлика в двамата разпорита на, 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 на Берое. Но малко са, малко са отборите, които в България могат да кажат, окей, едно от тези работи, например, миналата година, лично това, което аз видях в и финалите, м те с а, м хебър, хебър с, добри играха по игра много по-добре и това, и това го виждахме, но нали, знаеш, че като ти си го вземал за титуляр, а, някой треньор го е искал нали, и в един момент ти си си заложил главата и той трябва да играе. В един момент. Странно, дискусия, дискусия с... Това е много интересно. И накрая се реши. Се реши всичко с жълт картон на Жев. Спас опитва, опитва да го успокоява, не знам. Мач изглеждаше с тези три точки разлика за Дея приключил почти в средата, но малко и те, малко и съдята, малко... Са... Няма, няма, да, да матч, няма, да, свърши спокойно този матч. Няма да Днеска не знам кой не изнерви положението в залата. В Според мен е единственото нещо, сега ако се загас тока, ако загас... Пау, пау, Да. Важна ротация. Еми няма, то, то сега, нали, знаеш, че за мен сега всека топка трябва да байер да забива абсолютно всека топка, къде се извади. Всичките други излизат. Еми, биш, да, защото то не е срамно да си окаже. Еми, то Той, сей, или... не, ми той, той, той да. с... Даже, даже от, от тази ротация топка на него и това е. Макар, че тук Жоро Братов извади топката и кабайо питна мрежата. Няма да. Пак жокера, жокера пайп тук. На та топка, на тази топка е, ако не затвориш буката, валю му да оттепа не взад, защото Ана. му е много тежък удар. се върти. От топката на се върти, това е хибрид. Това, това, е... Ето той ти го забрави, той е един от те, където потенциално беха Ана. за... Ама, да, той има вики. Той има, да, той, има страхотна китка. Той хубава китка. Да, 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 по а, принцип да си прав. Е. Там беше, идеята беше за малко по-такова, малко по... гармящо. Такова. Да. Да, че ми е по-лесно по принцип по да, да избирам. Абе, не знам, според мен ще е по-лесно следващата седмица а, с... Да, с, с да, да, Виж, в, социалните мрежи, тук виж лайки. Че... <съправда> Както вика, виш, куличка, тук виж количка, тук викаш Сега ще е по-трудно, защото не си на морето, защото нали, да не забравяме, че волейболистите в а, лятото дават най-добро от себе си. Абсолютно. А, от тази гледна точка. Волейбола, да, някои дават <съправда> по-добре от себе си в зимата. <съправда> Има много волейболисти, които лятото не би трябвало не би трябвало да се обличат. Така те, момчета. Ама, национал не е националният Дай Да, не говоря за... Иса, има си тук, има си Гърция, има си тук. Това... Няма какво да се... Да се А, Дискусия. Искам... Аз мятам, че едно момче от Бероя може да си изиде някой шамар. Тук... Визирам един конкретен, който... Не, тук, искаш да кажеш, че мога да завърши от волейбол на бокс. Боксов матч мога да има <laughs> накрая. Мога да има боксов матч. 17 равни и 2 на 1. Невероятна спортна драма. Даже и, Мирос се съблече вече и на него му писа. Ох. А, очаквам Заха, а, а, Захари за втора... Захари а, втора линия втора е, за... Попречване. За... Да преч, за, напреч... То е сега, някакво перде. Макар, че решита, може, неговата блокада <същ> неговата блокада може да, решита, да, да, да стане решителна за мача. <същ> спас не иска Не, е, те киски то, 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 няма друга каза. То ако иска, може да се обърне направо с две ли. Да, с си, аз си цей, пара, към, към то, то, на него ме даже най хубавата топка, да ти кажеш, да. по да хубаво топка, ме топката ми излиза две. Айде сега с тримана да видиме. Латунов му дигнаха една топка, фанаха го и от тогава беше зазимен тотално. Да видим, Център. няма как. Тук ще е, със сигурност ще му... Тук да видим дали ще мога да дигна добра топка на, на Спас. Хубава топка, но... Пфф, е Маш, Интересно но... то, че може би нито една топка аз не съм видял до сега в полето на Бероя да падне, която е пусната. Не, не, те със сигурност, uh, Миро за тези работи ги тренира много добре. Uh, но ситуацията, ситуациите в Е за... Чавдаров влиза на Дори имат на време и за базици. Да, те мислят, че, мисля, че то, то вече матчът е, така се е проточи изключително дълго, изключително нервно, че ето Стефан Чавдаров на сервис. Той има доста приличен сервис. Ех, той влиза в националния отбор за сервис. Значи ако има приличен сервис, представи си. Но, но интересно, че тази смея сега я правят. Аз няма видях миналите. Да, да, може да, да направи доста да. още преди това. И виждаме, че а, Стефан не е в. Няма как да е в ритъм от, от пейката да влизате по този начин. Но съседател като него, който беше а, решаваш в повечето мат, в шампионати, който е играл, сега да е трет, трета опция в този отбор. сигурност не му е лесно и психологически на това момче. Защото от националния трудно да, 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 си трети в където иде в България. Тук страхотна защита на Либерото на Бърве. Миро Живков дигна ръката, се едно, че иска видеочека, той, той е той едно при точка, не знам поради <laughs> каква причина. знаеш. Еми, може сега какво? <laughs> Искам видеочек. Не знам дали може, мисля, мисля, че не може. Да, да покажеш, че ти, не може. си направил точка, обаче. Не, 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 сгрешил съм. Искам видеочек. Не е правилно от Не, може би. Но накабайо понжа. Това нещо, това нещо трябваше да се види. Не знам дали се подхлъзна. Но това беше на много високо ниво. На много високо ниво. Няма, няма как да чуем какво, какво си казват, но със сигурност на... Със сигурност на, на Валио в физиономията му беше... Аз не знам. Още един а, гейм с видео. Е... Чекай, толкова. А според мен е, трябва да им даде два дена почивка. <laughs> не, според мен е къде До след този матч и той да си почине към момчета. Виждам се директно за следващия матч. Ама тренер, не, не, директно, не искам ви гледам. Те един е показва, а от... Не, тук тъд, няма това видеочек, трябва да се... <laughs> няма да го поиска. Не, явно е било много по-очевидно. Опа, Опа ето го! Е човек. Топът влиза на първа линия. Топът, топът са оцели линията. И сега, сега, сега най-вероятно точно това Валю Братов казва Захари Жотия на Спас. Да, точно така. И... Бара, толкова е фанат. Той е скочили. За само се той се протегна и тук е Мога да ти кажа, че мога да вземе MVP с 2,5 на топката, да видим. Имаше и мрежа на Телкиски. <fbell> 21 на 20. Закари в момента е, е моето лично MVP. Я виждаме много емоционален състател, Да. Много е изключително емоционален състав. Виждаме, че кипи Uh, любимото му упражнение му е защитата в понеделник сутринта. В, в социалните мрежи го каза. Uh, много държа да защитавам много от тея 2017. А, а българските теньори го харесват това упражнение е в понеделник Да, спускане пускане с двете топки. <laughs> И размятане из цялата И зала. за размятане в цялата зала, да. И той, той реално е либеро в тяло на диагонал. <laughs> Но, колкото и да е, той кабайо е огромен и е половин губа. Друга рокада, не знам поради каква причина да се дигне топката на 4. И Захар! И от игра, важна топка! MVP наистина. Не, MVP. MVP. Прямо Абсолютно всеки. Бех сигурен, че млажна. ще дигне на, на валюта тока. Бех сигурен. Бях сигурен, че ще дигне на валюта. Сега е много важно Жоро Братов да не греши сервиза, защото Дея са с много силна пърна линия. Трета топка на Спас и Спас, за съжаление, и... Заберва. Няма и тук, как всяка топка няма да... Няма как мача мача си отиде. Мисла. Странно, че не са искали нито един видеочек. На тази толкова поне един да. видеочек трябва да искаш, защото, Заложиш той, мача, той мача, мача, си отива. То как? Желев остане един шабука да спас. Типанка пет. Типанка 5. А, тук е много хубава дигна. И сега да видим колко тия е на сервис. Латунов към 5 най-вероятно. Мисля, че това е последен шанс. Първа ротация Закари на 4, Валю Братов на 2. Брутална атака. Ма не знам защо го държат това момче на така индебокс. бокс. Даже му беше ниската тази топка. Да, той, той, той е забит. Беше длъжен тук да я пробва Валио Братоев. Не би трябвало да имат проблеми в следващата ситуация да си затворят гейма и мача. Мисля, че тук почивка ли? Почивка на почивка за отбора на Дея е на сервис, че а, а, те май спасе на, на сервис за това. Оправо. Виждаме първият първия треньор да, да мотивира момчета. А където направо си от идея към съблекарната? Не, то, то е ясно там. В такъв момент кой ще взима почивката. Емир Оживков, за съжаление, може след за този матч да. Може да съжаляват. Може да за... съжаляват тук. Може да се сигурно се. Берое, можеха полечко. да направят нещо повече. Малко като този матч с Пирин. Да. Малко, да. Малко. Малко такова беше положението. Спас пробва последната топка, последната надежда. Топка извания на Берое, топка за спас и драмата продължава 24 на 23 за дея. Да видим какво ще се случи. Тук е малко излета букалата малко излетя и нормално това нещо да. Да повлияе да да я да видиме. И, и 24 24 чак много не чакай за кое за мрежата ли за или за бъркана бъркане... че... няма ма за бъркана няма. няма той той мога да иска само заради мрежа като същата по позиция. Да ми да. според мен е тук ако тук за, за мен нямаше мр... Аааааа, нямаше мрежа и дори за рецесия, пусне, така че не би трябвало да е... Има мрежа. Има мрежа. Обаче дали от неговите от, ротей, него, топката... от, от него, от, топката... От неговата. От спортмена от него. Виждаме okay, публиката. Феновете са... в, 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 виждаме феновете на, на Берое. И според мен това е правилният завършик на този матч, ако има мрежа. Не. Не. Топката. Топката е. <laughs> Ох, 24 равни, нямаше как така да свърши този матч. Нямаше, трябваше да има някаква драма. Спас Ева, защото отиде при 24 на 23, натисна. Но, но е сериозно. И, и, си отигра. Еми, това така трябва. Отиеш и е. Ето, 25 на 24 за Деа. За Още един мачбо. Това е. А... Четвър. Трети мачбол. Няма да видим колко ти е на сервис. Борисов, Втория разпредетел. Ще бие ФОД в 5. в 5 със сигурност ще се опита да затрудни първата линия. Знаеме кой ще забие. Топката на 2. А сега, сега най-вероятно... Еми, тук може да си мисли, но сега ето Телкиски точно това гледа, дали кой ще отиде. Да, Захари отива на местото на такова. Топката пак отива там. И браво на, на Спас, който отигра поредната топка. Браво. Това момче е напри невероятен мач. Макар, че тук беше най-високата блокада на Надея. Много хубава. Успя да е мушне. С това нещо може само да. <laughs> няма как. Според мен няма. Ако... Там само спас има право на карбашта. Тук сега те са в ротация с... Закари явно, явно има малко проблем в втора линия, щом учков се връща в втора линия, макар че той игра някои топки подред. Потвърждавам, че, че има втора линия. Далеч му е мрежата. да. Далеч му е мрежата. Явно там китката, независимо, че идва от високо, не слуша много. Макар че аз, аз бих направил тази смяна, защото учков има хубав сервис, който не показва в този момент. Но и този гейм до края ще... До този гейм, да, мача беше свършил реално. Но хубаво... Но спас но не сп... Не е спас. А, в момента number 1 за, за Бероя, няма какво стане. Още една топка за спас. Пусната много добре. Учкав хубав понш. Я да им дали ще пак на спас. И Айко. в момента, да. Така ще е много важна топка за Василев. И Букара за Берое. Тройна бука на Берое. И... Има голяма вероятност мача да влезе в тайбрек. Много голяма вероятност мача да влезе в тайбрек. Което си е, ако трябва да бъдем честни, логично. ще е да. логично и и заслужено малко за Берое, защото по принцип момчета се раздадоха, независимо, че имаше моменти, които не играха много добре, но се раздадоха на Макс. И върнаха два матчбола. Върнеха три матчбола, мисля, че. Бех. Но още една много важна топка за спас, който... За съжаление, не забиваш чак толкова правилно това решение. А. Еми, със сигурност е, енергията накрая той е забил поне 60 топки според мен. Нормално е не всяка не топка да, да бъде изиграна. Тук сега имаше повече логика да се пробва да, да остане топката в игра. Няма. В... Този път го спряха. Спас много хубава букада. Няма. То... Спаса на предела на силици вече. Да, да. Тук е сега. Еми, е, е да, ама тук, например, сега някоя друга то топка малко е глупост, може. От да, да... тук малко някоя друга топка трябваше да се опита да, да разнообрази, защото то очевидно, че всички го чакат и завърши с аз. На Василев, който... М да, така много ми хареса. На мен е също. Добре. А, много ви благодаря, че ни гледахте. А, сега имаме последните думи за мача да, да довършиме. Тегав, да, квайф. Но казахме да. това, което си бяхме приготвили. Благодаря на всичките. А, ще се видим следващата седмица. Още трябва да избереме мача за програмата и за подготовките. Много ви благодарим, Целуваме. Целовки от нас. И, И Лека вечер. Лека вечер.